Екстра, добре, стана работата. Като имаше някакви проблеми с това да стане в... What the fuck? Някакви проблеми с това да стане в началото. Обаче сега би трябвало всичко да е наред. Трябва да си включа алъртите. На които се крият ето тук. Отлично. Да си спра звука на стрима, естествено. Мисля, че сме готови, уважаеми дами и уважаеми господа. Ей, добре дошли на днешния понеделнишки стрим, който е толкова изморителен за мен. Толкова съм изморен. Няма да видим кой е в чата. Бохри, която се още не е съп. Алекс Малинова, която явно също не е съп. Михчето е тук. И Нарко Бейби, здрасти Нарко Бейби. Здрасти Пилоу. Здравейте и добре дошли на днешното стрим, на което ще играем лига. Искам първо да ви се оплача. Искам да ви се оплача изключително много. Бате Калина направи, бати кочената така ще заве. Искам да ви се оплача изключително много от факта, че не мога да стримвам Pokemon Go. Идеята ми беше следната. Имаме тоя таблет. Тоя ейсърски таблет. Който, очевидно на него пише Sample Only Not For Sale, нали? Вижда се хубаво. Който трябва да излезе след около 2 месеца и половина на пазара. Или там някъде. Не разбрах точно колко, но знам, че още не е излязъл на пазара. Жив съм, беда, харесва ми никъде. И си го гледам този таблет и почвам да търся в интернет някакъв начин да стримвам. Бях сигурен, че има някаква интеграция на OBS за таблет. Обаче, ови, няма нищо за Android. И единствената програма, която намерих, с която бих могъл да стримвам, буквално може да прави само това, да стримва. Здрасти, Кики Зато! 6 месеца е на ро, братле! 6 месеца е на ро, Кики! Благодаря ти за ресурса, бро! Много цувки, сърчета, сърчета, сърчета! Да си жив и здрав, братле! И само хубави неща да ти се случват. Оценявам половин година заедно с теб. Изключително много. Та, дайте сега да се върнем към темата. Кикизатора беше. Здрасти, Ради, как си? Всички сте тук и Михчето, така. При което искам да си сложа CLR браузъра, искам да си сложа алъртите, защото не си представям някога да стримвам без алърти. Защото, нали, това е едно от най-яките неща на стрима. И няма такова нещо. Не мога да си сложа камерата, не мога по абсолютно никакъв начин да стейджа на нищо. В тази програма. Е, от така гледна точка, просто няма как да стане. По абсолютно никакъв начин няма как да стане така, че да го направим покемона. Здрасти, Алфа! Тази игра Swords and Souls е мега яка, качив сигурно към 40 нива за час. Да бе, тя е мега яка, но аз играя така на 15-минутни клипчета, и много ме кефи. Pixelmon сервера мисля, че не работи вече. Мисля, че е офлайн. Аз нали ви казах, че го пускаме буквално само за миналата седмица. Искаше ми се да цъкам лига с Коци. Коцито го няма. Мога да се включа в някакъв момент. Но ме е много яд за покемона. Наистина много ми се стримваше покемон, ма... Е така, много исках да стримвам покемон, но ви няма как да стане. Здрасти, Хери Отър. Как си? Пишете грамотно и на кирилица. Благодаря ти, Бохри. Това е всичко, което искам. Как се излиза от клубове? А, ето така ли? Я чакай. Защото много искам да изляза от някои клубове. Чакайте. Ма нямам идея как. Как се излиза от клуб? Примерно от този клуб как се излиза? Нямам никаква идея как се излиза от тези клубове. Здрасти, Крисинка, как си? Абе, Пресли, стримваш, бе. Аз знам, че стримвам. В смисъл, днес е ден за стримване и е 7 часа. Така че да, днес е време за стримване. Как така, Пресли, стримваш? В смисъл, сега те таймаутя ли е, на те ли таймаутя? Е, въпросът е, как се излиза от клуб? Е, това е сложното нещо, което исках да разберам, както и да е.
Десен на куба и лив. А, ева тя като добре, така това го махаме. И то на коцето го махаме. Така. Защото ми се отварят много чатове, така като вляза в играта, супер много чатове се отварят. Nexus Siege. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Павка, 13 месеца едно! Павка, благодаря ти за ресона! Много, много сърчица за теб! Муа! Да си жив и здрав, Павка, и само хубави неща ти се случват! Много професионални успехи и само бомба работи! Ей, това е! Здрасти, Пресли, вчера започнах да играя The Binding of Isaac Afterbirth. Може ли да ми дадеш някакъв съвет как да подобря играта си? Играй я! Играй играта си! Между другото, 13 месеца и на рол. Ресъба за 13 месеца и на рол затваря първата година. Така че технически 13-я месец и на рол трябва да е честит да бъде този ден. Здрасти, Firebear, как е? Радвам се да те видя. Кот си вчера тилт на изтри лигата. Амин. Амин. Nexus Siege, як може да подсъкаме Nexus Siege малко по-късно? What? Оф, реших, че вече няма такова и се... И се притесних. Сега ще вляза в Дискорд да си приказваме с... С човека, чието... Всички видяха заради монитър капчера, че името му е Бохри, ме радва много. Амин. Как ти да? Какво става? Как е? Ще ги бием ли днес много на лиги? Може ги бием. Е, това е. Аз се радях котчето да дойде. Да, видяваме ми куба. Бохри, оле. Тука чай само пилъл да не тръгне нещо, да те издирва, защото не знам. Моят те банде в стрима. Има някаква врътка. Очакваме официалното изявление. Ето Ганди Килзунов. О, как ми се стримваше. Ама, толкова ми се искаше да успея да направя покемона. Пресли, може ли да игра с теб лига, ако си фейл Нордик? Не, в Уест сме. В Уест сме, Файрбред. Да влезна да му пусна малко Слави Трифонов, но то с обичам банани. Охо. Ти обичаш ли Слави Трифонов? Той вече ми го пускава. Аха. Обичам банани. Уах, уах, уах. Как ми се спи? О, чувам си ехото. Това трябва да го оправиш. Не може всеки път, като играем, да се чувам ехото. Навече ми го пуска, бе. Господин Даркнес има приятелка. О, тук стана дълбоката работа. Трябва да питам Шиката. Шиката да излезе също с официално изявление. О, тук да видим какво се случва. Викнете Шиката на стрима, викнете Шиката на стрима, за да разбием тази мистерия, тази драма. Какво се случва в този любовен пентаграм? Или октагон, или каквото и да е. Не знам, объркан съм. Бохрата не се играе, даже с близки на нейния набор не се занимава. О, Хери! Хери с голямото изказване! Определено има някаква врътка тук. Знаете ли какво може да разцъкваме? Може да разцъкваме Hill Climb Racer, докато чакаме Q-то. Е така, просто да има Hill Climb Racer винаги е добре. Като разцъкваме Hill Climb Racer. Няма слабо. Опет така ще го сложим. Е така. Тук какво ста? Чайте, с кой ще се заедем? Не е хубаво да се завижда. А така. Може ли мен да добавиш стаята в Дискорд да говорим, защото събота бях на море? Sorry, Fire! Следващата събота ще го направим, бро. Просто сега ще разцъквам и не е окей, защото не съм го обявил по този начин. Съответно хората не влизат, нали, за това. И е някакво кофти спрямо от тях да ги поставим в една такава ситуация. О, Кайли, здрасти, Кайли. Коста! Здрасти, Алфа. Играй куки кликър да си схъбиш дюрабилитито на мишката. Между другото, аз това съм си го мислил. Макар че куки кликъра, ако го правиш достатъчно... Ако го правиш достатъчно адекватно, не е нужно да кликаш. Брат, не имаше куки кликър на 5 години. Здрасти, Switch! Как е, бро? Пфф, хай файв! Радвам се да те видя.
Я сега да... А, много са гадни те кюта, бе. Много са гадни те кюта. Дайте разцъкаме Hill Climb Racer. Ау, че шумно. Пак трябва да намаляме звука. Да видим. Ето го тук. Сваляме го. Чудно ми е какво мога да си купя. А, някаква нова кола искам да си взема. Може да с нова мобила на... Да подобрим някакви рекорди. Я да видим какво може да подобрим. Фарма може да подобрим със сигурност. Да видим Бронз Блендър, какво ще кажа. Защо ми пишеш въпрос? Why you question me? Аз съм бил сигурно на общо 3 съботни стрима за 6 месеца. Ама не се опаквам, хери хери. Да, верно, що не идвате на събстримовете? Толкова гадно ли е времето? Малкай джангъл, добре ли е в момента? Да, аз го цъкам. Да, даже... Мен ми харесва много. Малкай джангъл откровено ми харесва супер много. Според мен е... Добър пик е. Малкай джангъл. О, гледайте ни на Кантария. Другия герой, който много ме кефи джангъл в момента, така... Magic Damage танк е Малфайт. Така че и Малкай, и Малфайт са legit. И Малкай, и Малфайт са legit в момента за джунгл, според мен. Мисля, на мен ми харесва да ги цъкам. Нали, ако вече играеш на по-големи дивизии и те... Каунтър джунгълват и те... Бият, нали, едно в едно, тогава е малко по-трудно да ги накараш да работят, но на нисък рейтинг общо взето може да играеш абсолютно всичко джунгъл. Ако си добра Катерина, може да играеш Катерина джунгъл без проблем, така че... Всичко е наред. JD дали ще играя? А, Джунгъл Сона, а! Не, Джунгъл Сона няма смисъл. Има много слаб клиър и състейна и не е достатъчен. Реално, Сона е герой, който не аутоатаква, който зависи само от магиите си. Когато нямам симбъв, преди да си направят някакви предмети, ще бъде много трудно, нали, да играя нещо такова. Каква кола караш? Това е сноумобил. Това не е кола, не виждаш ли? Това е сноумобил. Щеше да е странно да е кола. Но това по принцип се кара по сняг. Ама как скачка? Сега чуваш ли? А, чувам те. Сега ще разберем дали чувам и себе си, нали, в последствие. Те кюта са много дълги, бебата. Чаленджер кютата. Писах на десктоп и ми казах, че това всичко е в аудиото. В смисъл, като съм на тон клонки, не се чувате гласа. А като съм на слушалките, се чуват. Възможно е, да. Аз в момента не се чувам. В момента съм на тон клони, никакво не е точно на тон клони. Ами това е хубаво, че няма микрофония. Да. Ако това е варианта, който работи, аз нямам нищо против него. Ясно ли? Пресли, може ли да има 2 дни в седмицата събстрим? О, в смисъл не мисля, че е окей да има 2 дни в седмицата събстрим, защото то събстрим е адски труден за мен, Firebear. Мисля, че един път на седмицата става, аз даже съм се чудил дали я не го прави по-рядко. Защото технически ако го правя... Ей, верно ли минах под горилото? Ебати чиза. Защото ако го правя примерно веднъж в месеца, може да правим някакъв нов як стрим. И да има повече стойност, отколкото всяка събота. Но пък всяка събота е направено точно така, че... не. Ако случайно ми свърши... Ако случайно някой не може да дойде, да може да дойде следващия път. Да не лишаваме, нали, хората от това. Да си приказваме. Ще го направим другата събота пак. Както го правим общо взето всяка събота, освен ако няма някакъв много важен ангажимент, който не мога да пренасроча. Може ли да играеш Ката Джунго? Бих могъл да подсъкам Ката Джунго, ама... Трябва ми отбор, който да ми помага, в смисъл, особено в началото клиера е толкова лош. Защото буквално всеки път, като искаш да чистиш джунглата, трябва да имаш Sinister Steel. Ти може да чистиш джунглата само с Bouncing Blade и Sinister Steel, така че не е супер добре. Ката джунгла, естествено, защото хората не играят ката джунгла точно поради тази причина. Клиера е лош. И няма sustain, така че... По принцип, ката играх много на Dominion. Не толкова на другите гейм модове.
В началото там сезон 1 играех много ката мит, ама аз тогава играех доста мит. Абе, какви са те кюта, бе? Чакай малко, бе. 8 минути и 30 секунди сме в кю. 8 минути и 30 секунди, смисъл, what the fuck. Чаринджо. Да, бе, заеби. Добре, че не взехме коцито, защото ще стане още по-зле. Имам чувството, че ако не играеш премейт с саппорт, кютата ти са по 10 години. Вчера ми се падна някакъв къде е чаленджер на 5-5 ранкет тим. Лол. Бустът. Беше китаец. Бустът китаец. Бустът анимал. Бустът анимал, да. Е, точно това разправах. Понеже гледам, че League of Legends Boosting Community-то всеки ден стои пред НДК, вече играе Pokemon, братле. Само се да им разправам. Всички са Boosted Animals, не правите добро на играта. Не правите добро на играта, приятели. Те се оплакваха, как няма поръчки, бате. Никой не ще да се бусти в играта вече. Оп, това мога ли да го взема? Зато ни е писнало от Boosted Animals. Брате, те е Challenger Q-та, 10 минути Q, това не е реално. Това откровено не е библейско. Пробай да го рефрешни, ще понякога се бъдат. Ще го рефрешна, ма да не станат пак 8 минути. Защото при average expected 3 минути стават много повече. Прес се струва ли си да си взема компютър от desktop.bg? Да, естествено. Особено от G-риговете са много добри. В смисъл, аз G-риговете ги препоръчвам горещо. Zigfridovete, мега мощни компове. Etheotriga също, нали? Etheotriga е много high-class комп. Той е за завършене на работа, не за игране на игри. Някакви хора ми пишат коментари в YouTube и викат: Пресли, имаш комп за 5000 лева и играеш браузър игри. Ти си срам за гейминг комьюнитито. Аз как да му обясня, че смисъл... Рендервам клипове, качвам неща, смисъл видео обработвам. Ти представаш ли си какъв човек трябва да си, за да си ще си мислиш, о, Пресли има ком за 5000 лева и само играе браузър игри с него. Ей, какъв е нещастник. Каква е мизерия това? Взе си ком за 5000 лева, за да играе Hill Climb Racing, братле. Hill Climb Racing! Можеше да играе GTA 5 на макс, ама не! Бате, той играе Hill Climb Racing. Дяволът, самия дявол. Бустът Animal, да. Meanwhile, такова се да я рендервам по 4 клипа на ден и стримвам по цял ден. But good enough. Уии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 иii Той основно мобил е супер, супер силен. Има много нисък център на тежестта и много конски сили, много добро сцепление, защото е с верига, а не с колелца. Тя веригата се задълбава, бати, и стласква. Здрасти, Крис БГ, какво става? Абе, какво става с тези кюта, верно бе? Бате, ще кюпвам просто саппорт, за да ни намира игри. Зато това е невъзможно. Ти какво кюпваш, миди, топле? Да. Значи може да ни пусне всякаква комбинация от 3 роли и не може да ни намери игра. Няма хора. Пълна мизерия. Пълна грозна мизерия. Не, ми те спряха да ги бустят и то вече няма хора тук. Да, спряха да ги бустят и вече никой не може. То това е. Бронза се напълни с хора, бате. Мама, ние вчера в Нордик играх в бронз акаунт. Бустих. Еми това е, да. И в бронза всички са бу... О май фъкин гот! Синджи твърст тайм, топ. Ала, микрофона много близо ли ти до устата? Вече не. Ама пък така не те чувам, деба. А, така? Да, така си, добре. Добре. Сега си поведен постоянно. Сега на секондари роли ли сме? Джунгла и... Да, секондари. Е, топ ста. Чай те пия вода малко. Тимо Джунгла, али ти сте ме карали да правя глупости, пичи, бе. Тук играем Лигата на легендите, не на... Не Лигата на Тимо Джунгла. Лигата на Сатана.
Значи аз ще искам да кампа твоята линия и бота, ще взема някакъв малка и нещо такова. Моя Малфайт пак да игра. Малфайтът миналия път се получи много добре. Всички джиригове са добри. Значи джириг за 900 лева е много по-добър от какъвто и да е друг компютър за 900 лева като цяло. А мога да направя един фидел, знаеш ли? О, фидел е много стоим. Да. Значи мога да направим. Може да. Не, само и него играта. И да им пее, когато аз съм фидлстикс. Трябва да пътиш да пътува шанса на фидлстикс като това. А имаше стример, къде го правиш това? Какво? Има стример, къде танцува танца на фидлстикс. О боже, не! Никога! Танца на фидлстикс е най-бавно развиващия се танц в League of Legends. Гръзгър го правеше това. Вата, не, никой не бих танцувал. Значи, освен ако някой не ми донейт на 250 евро, в момента няма никакъв шанс да танцувам танца на фидлстикс. Никакъв шанс. Мисля, това е най-сел от нещото, за което се сещам. Това е възможно най-сел от нещото на планетата. Възможно най-сел от нещото на планетата. Да танцуваш танца на фидлстикс. Не, има и по-сел от нещо. Танцуваш танца на фидлстикс, бате. Докато държиш коса и пееш, когато аз съм фидлстикс. Е, това е. Това ще е най-великото. Уии! Дресли Бул 47! Знаеш ли, че в София полицаите губят пешеходците, ако играят покемон, докато пресичат? Мене ми спира полицая. Аз носа, нали, големия нож. Проверяваме, вика, бе, момче, то нож 23 санта тука, за какво ти? И аз викам, господин полицай, ако има Пикачу в гетото, не ми пука, че е гетото. Той като добре, момче, ходи фани ги всичките. Без майтап. Мида не иска да играе Ахри, така ли? Е, значи ще е по-хубаво да взема танка, не фидлстикс. Изрел. Да, ще взема някакво танкче. И ще танкувам. Мастър. Най-вече като бия мастър за това. Мастър ли има джунглата? Да. Е, че. Мастър, ми срещу мастъра. Кой има Трайс, Фьора? О, ще взема. Бате, това е най-лесният торнмейл през живота ми. Това е най-лесният торнмейл през живота ми, е така. Я сега да видим 12.018, това е руните и мастерите, с които искам да игра. Това ще бъде easiest tornmail. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Джако 53, 7 месеца и народ, братле, благодаря ти за ресъл. Ти не си супер активен в чата и рядко те засичам, но ми е то. А, стига бе, Пичов е тука. Обаче толкова много се радвам, че ресъбваш, Джако. Това значи толкова много за мен, братле. Благодаря ти, че си част от държавна сигурност от това приключение, което е нашия безумен стрим. Много, много сърчета за теб, Джако. Прехвърляме се към League of Legends стейджа. Аре бе. Към Лигата на легендите. Оп. Да. Те са full project. Барам-бам-барам-бам. Да, бе, верно. О, бате. Нищо, нищо. Аз съм full tornmail. В смисъл... Дори няма да си правя MR, просто е така, бате. Торнмейл. Бърз Рандуин, бърз Торнмейл. Мисъл, и Frozen Heart е така, да си знаят. Направо ще ги разцепя. Направо ще ги разцепя, ти казвам. Ще имам толкова много армор на този герой. Който скелва с армор.
Така, ще почна отгоре заради синия бъв. Добре. Ще караш малко демидж. Ще бъде, ще бъде яко. Камерата умря. Ей, сега ще пробвам да я правя. Само секунда. Ще бъде, ще бъде интересна игра. Общо взето мисля, че late game... А, пак почнах да се чувам. Late game си мисля, че... би трябвало да може да ги бием. Чуваш ли се в момента? Да, чувам се. Писал, ако по някакъв начин може да се направиш пушти ток или нещо от този сорт, но сигурно ще е неудобно. Много си черен и не те виждам. Ей, сега ще оправя камерата. Не, че съм расист, ама си черен в момента. Не, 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 не. Винсент Дел Негро е черен, не аз. Винсент Дел Негро. Хетрик, здрасти, Хетрик! Коста, бро! Мерси, бягай, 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 бягай! Аз съм Малфайт, аз имам такова атак спид в руните. Добре, сега чуваш ли? Я да видим. Не, в момента не се чувам. А сега съм пък на пушито. Добре. Удобно ме, аз съм си го направил на мишката. Ако, ако ти е удобно, е супер. Malphite сега започва да остава без мана, прогресивно. Много обичам да играя Malphite Jungle, защото мога да направя full clear, да се бакна, да направя още един full clear и на 7 минута да съм 6 лева. Така като се изчакам пасива и почна да бия синия бъв, ми зарежда смайта и си връща маната догоре. Тая игра дали ще има Boosted Animals? Е, всяка игра има Boosted Animals. Те всички са Boosted Animals. В смисъл, то няма мърдане. То няма, няма начин да не са Boosted Animals. Те са Boosted Animals по дефиниция. Родени са Boosted Animals. Те са тежко Boosted, тежко Animals. Мастера може да ми вземе червения бъв. Ма мене не ме притеснява толкова да го вземе. Макар че ако го вземе, би трябвало да ганкне на бот. Но отново, ако, ако играете такива пикове на, на тези дивизии, не е... Първият ни дракон е... Хубав първи дракон. Трябва да го вземем, кое му да помогне. Трябва да го вземем, да. Трябва да го чери пикнем. Я да видим червения ми бъв на място ли още или не е. Очудващо е на място. Значи е Boosted Animals. Да, между другото, той, той съвсем спокойно може да е решил, че съм почнал от, от бот сайт. И затова да се опита да ми вземе блуто или нещо такова. Но Malphite може да се почва и от симбъв, включително. Malphite съм игра от 3 сезон. Сега ще видим дали ще успея да убия ривърс катуарите. Сега да видим има ли ривърс катуари за мен. А, мастера е на мид. Най-вероятно е отишъл да ми взима синия бъв наистина. Което би било... Е, не, той сега идва за, за скатуара обаче. Имаш ли смайт? Не, нямам. Не, не, не дойде. Деба, ще ме убие. Те на моите нито пингнаха, че те... Дай се да забелия! Дай се да забелия! Зарко, дай ма на 2 месеца и народ! Зарко, кога мина месец, бро? Кога мина месец? Ей, благодаря ти за ресъба. Много целувки за теб. Много, много, много целувки. Оценявам ресъба, my friendo. Ще взема бутуш. А, благодаря ти, Зарко!
Много, много, много сърчица за теб. Как ме набараха неприятно и тримата. Те, моите нито пингнаха, нито нищо. Те в... Boosted Animals, да. Виждат ги, че влизат в река. Нема, нема никой, братче. Не бой. Пълни мизери. А тук няма имам смайт известно време. Нещо мал файт тупка. Ело поне не му струват прекалено много мана абилитетата. Докато съм в гората си ги връщам. Я да видим поне втория скатвър ще успее ли да убие за левел 5. Не, няма го. Мастера пак е на мит. Това е хубаво, че мастера се опитва да ганква. Лошото е, че е малко експириенс пред мен. И ми се забави с около една минута 6-я левел, което също е кофти. Аз имам мут. Добре. Аз като имам мут ще ти кажа. Добре. Мастера се опитва супер много да ганква. Мастера е в моята джунгла между другото. Някъде на бот сайт. Левел 6 при тебе ще ми е най-лесен ганка, нали? Да. Добре. Ще се бакна да взема пинкове. Взимам симбъф и идвам. Емо. Но можах да го бърна. Тя има флаш, нали? Има, има. Добре. Пак би трябвало да може да я догоним. Моем, тя е Boosted Animal. Boosted Animal са всички. Прес ли колко съба имаш в Twitch? Нямам идея, много отдавна не съм гледал между другото колко съба имам в Twitch. Под 100 са със сигурност. Това е последното инфо. Е, Арито overextendна. Вау, той не я уби. Той е Boosted Animal. Аз ще го уби. Левел 6 съм. Симба... Симбъв. Та няма вижен. Е, аре да е. Шо не е утна? Аз утнах ви да убива мастер. Ей, шо не ми каза? Аз въобще не погледнах. Аз мислех, че имаш шут, си мисля, бата и директно скачам с флаша, заеби. Сори. Boosted Animal съм. Не, не, аз съм Boosted Animal, очевидно аз съм Boosted Animal. Е, аз я измайтнах фьората, сега нямам мана да си убия. Синия бъв. Ще го бия на десно копче. Мастър. Да бе, ти каза, че си взел симбъв, аз съм ретард, не ми обръщай внимание. И сега ще трябва да почистя джунглата още една минута, докато... Но поне имам пълен клиър, което е хубаво. Докато ми зареди пак нещо адекватно. То... Ей, Коци, какво ста? Коци, ще дойдеш ли за следващата игра? Да цъкаме топ джунгла мит. А, тук има някакво free XP. Ей. Един фри уейв. Никога не е зле. Здрасти, Данко, какво става? Имам след 30 секунди от. Твой е готов, нали? Добре, мога да пробваме. Добре бе, добре. Не, не бях сигурен, че съм тъкнал бутон. Мастера може да прави дрейк. Я чакай. Сигурно прави скатвър.
Това нашия бот го няма. Аз нямам Vision. Чай да видя да направи Дрейк. Брат, Дрейк, да. Отни Дрейка, отни Дрейка, отни Дрейка. О, господ бог. О май фъкин год, ти уред ли си? Господ бог. Не, не, господ бог, господ Калитар, бате. Това беше господ Калитар. Това беше велико. Направо не мога повярвам. Е, това е фри... Фри фаер Дрейк. Е, това е. Пустите ми. Здрасти, Гого, какво става? О, Бекен Мега, здрасти, здрасти. В кой регион играеш? В Уеста? Е, те имат Vision тук. Дали имат Vision и тук? Най-вероятно. Е, няма да успеем да убием кармата, деба. То Барт не може да играе. Здрасти, Black Gog, промениха евента да е на 30, не на 31, ще ходиш ли? Ноп, аз казах, че на Pokemon евента няма да отида. Струва ми се твърде... Смисъл, твърде много хора ще има. Не мисля, че ще бъде много найс. Така... Я сега да видим. Тук дали ще успеем да го направим? Аз имам от след минутка. Бате, това ахри е легенда. Това мастър е пълен ретард. Това е буст. Бустът енимал е, да. Аз трябва да напазарувам, трябва да си взема Синдърхълка и да почна да билдвам мармор срещу те. Синдърхълка сега колко хил дава? 400 плюс 7 плюс 2 по чемпион левел. А не. Ама 400, добре. Почваме да стакваме армор. Даже ще направя нинджа таби. То тая игра. А сега сигурно си направя нинджи там. Има много голям смисъл тази игра. На Mozilla съм и си инсталирах BetterTTV, не знам къде са ми опциите за него някой помощ. Ма BetterTTV опциите са ти точно където и на нормалния. В зъбното колелце. Ти сега се бакваш, искаш ли да не се бакваш да убием фюрата? Ти имаш ли телепорт? А, не. Значи я убием. Телепорта го нърснах и не го взим вече. Какво са му променили на телепорта? Ами и една секунда по-бавно са телепорта ще вече и повече кулдаун. Е, ама те има два телепорта. Е, аз имам лут. Аз лут да бия по 600. Ох, убих я с Синдърхълка. Бустите се не мога. Исках да ти е словна, за да я атакуваш, ама... Малко не се получи. Тя не, как... Не, ми трябва само фарм. Как ти скочи да трейдва... Точно като Boosted Animal. Boosted Animal. Абсолютно, да. Не съм виждал нищо по-бустено от Афюра. Бях мастера. И мастера, да. Дрейка... Следващия Дрейк пак ще е такъв. Еми, начи да си пазал. Да, ще трябва да го стилнеш пак. Буста тейп! Това ли е новия лав? Буста тейп! Е, това е. Не, значи буста тейп вече. Буста тейп е бест. Аз ползвах Boosted Monkey, ама буста тейп признавам ми харесва повече. Буста тейп е next level. Да, о, мастера ми в джунглата, ела при мен. Бати героя, бате.
Това са 4 аутоатаки през 110 армор. What the fuck? Фак, то ми е още в скапаната джунгла, бате. То ще ме пребие, някакво направи. Еба ти, героя. Това е бавно развиваща се. Глей, глей, с една аутоатака взе половината кръв на Арито. Як герой, се капа. Значи това са 4 бейсик атаки за 600 демидж. Като едната е двойна. 115. Това наистина трябва да си бавно развиваш се според мен, за да играеш. Такова. Мастери. Как, по смисъл? Трябва ми тоя Торн на Еласап. То лошото е, че мастера прави само труд демидж. Буквално всичко, целият демидж, който прави е труд демидж. Дрейка се роди. Аз сега идвам. Ела, ела, бързо, да. Това си направих Slow Smite, а не този за... за Vision-а. Трябва да направим Дрейка. Влад Мастер има екзот. Е, сега трябва да направим Дрейк. Колко имаш дот? 20. Добре. Ама ти си тук, то няма проблем ако си тук. Аз нямам смайт. What? What? Еба ти слабия бард. Бустът енимал бард. Бустът енимал, да. Абсолютно. Опа, я го бейтни, бейтни го, бейтни го, бейтни го. О, то ще го изтрием за секунда. Давай, дай, влизи му, влизи му. Ей така, за секунда, както ти обещах. Бойте ни. Ей, ама се на наркотици. Да, да, да. Ахрито, бате, ахрито на рампейче това. Тя си ги търси, убива си ги на ботлейн. Да видим, Рандуина имаме ли го? Не, ще го направя така даже. Нямам още Торнмейл. Опа. Ботлейна ни го закърши много. Можеш ли? Не, ти нямаш от. Ще ходя да опазвам. Колко имаш дуд? 14. Окей, ако тръгна да ме дайват на бочки, кажа. Добре. Готов. Добре. Обуша да си пусна йомото да избяга от мен, смяте. А то обушен, дали мога го ваншотна? На, тя кармата е тука вече.
Бъди готов да отнеш бота. Давай. Давай. Е, това е. Браво. Чиста работа. Ей! Кой играе мастър с Exalted? Еми, не е лошо. Оф, много умра за това. За като си бустът анимал, бате, ползваш cheesy tactics. Колкото можеш. Мога убия скътвара. Ей, те има движен в гората ли, бе? Дали са взели синия бъфа? Сигурно са го взели. Той ма спрепринаха, който го разбира. Тук е. Добре. Няма да имам за Торнео. Трябват ми още 300 парички. Още 200 парички. Мога да дойда да ги убием на мида. Карма тук, карма тук. Виж ги, виж ги, виж ги, виж ги, виж ги. Не, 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 не. Събра го Торнейла, сега тук почва да става мърмалът малко по малко. Здравейте, здравейте! Всички, които се включвате. Я ми дай тук две таки. Два пинка. Ай, то, мастър, как е по-висок левел? Той има 130 CS, 120 CS. Много интересно. Той е таксно. Има много бърз кариер. Той ги като и таксва толкова постоянно. Има от 10. Ама седи. Те са всички на Дрейка. А сега съм тук. Имам 30 секунди дуд, в смисъл това е големия проблем в момента. И нямам мемар. Оу. Фьора, фьора, фьора. Техен син. Искам го. Девет секунди има синия бъв. Те знаят, че сме тук. Най-вероятно има движен. Имам ult за мид, имам и флаш. What? Ей, ръцете ми бяха малко накриво. В смисъл, пръстите ми бяха... Ооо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 ! Що не мога да лутна? What the fuck? Ебати крауд контрола. Ебате! Държах си през цялото време клавиатурата накриво и вместо да цъкам ръцъкахе.
Аз съм ебати ретарда. И се чуя, шо не утвам. Ла-ла-ла-ла-ла. Чат спам бустът е нимал. Аз съм ебати ретарда. И ги виждам четиримата, ама имам примерно 3 секунди, в които мога да ги утна и четиримата. И се чуя, шо не утвам. Кво сега прави? Райза ми е ударил 839 с едно кю. Мене са ми чесали токито, още взето целия файт. Boosted Ape. А, Boosted Ape е бан. Някой да бане хълка тик. Тук, давате, толкова фейлове станаха, че не е истина. Що не ги отнеш тука? Бава, не ще правим. Ми бихме могли да пробваме. Не. Дай ми да го танквам. Судово. Те ще пробва да го стилнат, така че... Буф! Сега да видим. Знаете, то е зрел, ако нямаше рефлексите на мъртва котка. Можеше да го ваншотна смисъл. Това са се зрел първата ти работа, първата ти мисъл да е да... А, трябва да си цъкна ута, за да убие някой бате заеби. Вместо да дашне напред и да му направи демидж след това, ако трябва да го да убие с ута, той директно утва. Нека. Нека. Аз ще пушна бота, но той се пушва достатъчно. Паза мана. Съм достатъчно за комбо, но пазе. Дай малко повече. Тука аз ще се бахна. Не иду. Само сложете прешери, ще е добра. Отниги! Мастера! Фьората, не знам дали ще е догоня. Дайте. Браво. Нашите ги изнасят, да. Ние какво мога да пушнем? Топа, аз ти имам да пушвам топа. Ти пушвай мида. Е, затова не се бейс рейсва като си назад. Добре стана тука. Макар че те имат много повече пуши с мастера и с лушена, би трябвало много по-бързо да пушват. Трябва, ама те са бустите нима. Добре казано, няма да споря. Бустед анимлес. Дрейка е... О, то Дрейк ще е толкова силен.
Да, ама съм далеко. Ще се забавя 10 на секунди. Спокой, аз имам лут. Само го кантеснете, ако можете да не се биете веднага, ще е супер. Защото следващия така или иначе ще е Елдър. Почвайте го. Аз ще инишиейтна. Ако те кантестват. О, давай, давай, ута, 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 ута. Лушен, лушен, лушен гона. О, бат, то се убива втор мейла. Лушен се убива втор мейла. Ей, Райза ще ме щупи. Райза не мога нищо да направя. What the fuck? What the fuck? Виж Барда, бата. Барда е велик. Барда тука експект. Да. Човек, помоля си за. Трябва ми някакъв сериозен емар срещу това. Имам 350 армор, мен ми е ясно, че не ми трябва повече армор, обаче. Това е емар. Този ме изтри. Дайте друг топа и да приключвам. Уха. Коя карта ми е достатъчна за Tetris на Low Resolution? Значи, по принцип, 1060-ката е добър бюджет вариант, но ако наистина си решил да разцъкваш Tetris сериозно, или 1070, или 1080, или ако искаш да си фенси, нали, да си наистина фенси, вземи си такава, Titan Z. Той е доста добър. За Tetris е идеален. Ревютата му дават добри оценки, така че мисля, че е подходящ. И какво лордно такова? Тъжничко. Ще убиете ли? Ще го убия. Дай ми гости. Шит, това как го направих? Това не из... Fuck me, е тука ще умра. А ти е смърт. Не, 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 не. Едно. Окей, добре, дай го това да го пробваме. Мене Лушана не ми прави демидж, мене... Марайза ме сцепва. Ари е тука. Аз съм правил много. Ари ще ги изчисти, Ари ще ги изчисти. Кулата не ми прави демидж. Като си цъкна W, отивам 375 армор. Аз с Legendary Guardian имам някъде около 400. Изи. Да. Това е ултимативното комбо според мен. GP плюс джунгла. Това е бе, толкова яко. Това е много се губи. Просто като има тимплей. Райза е набил повече демич от мен, лао.
Някой поел ли повече демидж от мен? Дева! Арито е поел повече демидж. What the fuck? Аз с толкова резисти не поемах демидж, но няма как просто. Оха. Райзабат е много силен. А, били сме му отказали. Пък не, пак ти без искам отказах. Дева. Котсто няма такова, котсто няма акаунт. Гринджи Нуно Тоски, нямам ли го? Явно го нямам, интересно. Що не приемеш играта? Без искам отказах, покани има пак. Какво викаш? Без искам отказах. А, добре, добре, че се ще имаме. Не скрипна. Идеш ли? Не си ни пратил? Напротив, инвайтнахте. Не ми излиза нищо. А, ще... Релогни. Я релогни, да. А, така, така е добре. Гледайте, подобряваме тежко рекордовицата. Да видим колко мангизи ще изкараме от Торън. Вътре ли си? Вътре съм вътре. Здрасти, Митко, бомбата как е, бро? Аз не знам как да се обръщам към Митко бомбата, като към бро или като към Чичо. Не съм сигурен. Митко да каже. Она кочка, Габъл беше на линия и не дойде в стрима. Брутално! Нищо, летим. 1 300 000 не е лошо. Мене ми се иска да имам кинти колкото я купа бъгито. Не, коци, не ми се играе фиист. Наистина не ми се играе фиист. Нямам героите там, нямам скиновете, нямам руните. Напоследък игра само джунгла, така че... Ти ме направи много дърт. Може, Митко. Добре, Митко. Леле, това може ли да го качим? Уоу! Този сноумобил! Е, сноумобиле! Сноумобил е велик. Сноумобилът велик. Здрасти, Пресли, как е хавата днеска? Ами, добре, почнахме с победа. А, мислим да удвоим. Мислим днеска да не губим игри. Това е плана. Ух. Тука баирите почват да стават много сериозни. Мога ли? О, слава бога, добре. В Нордика са бустет анималс. Общо взето. What the fuck? Това как подявалите скочи така?
Сноумобилето е много голям. Сноумобиле е като амфетомобиле, ама без амфетите и с повече сноу. И не е бостет енимал. Не е бостет енимал. Уу. Рязко се спускаме надолу. Рязко се спускаме надолу. Добре сме, добре сме, добре. Уау! Е, какви са тези скокове? Тук буквално имам чувството, че те планини ги е рисувала някоя първокласничка в класа със специални нужди. Мисля, как са толкова нагоре и толкова надолу? Сигурен съм, че никъде на земята не може да се направи такъв терен. Е така, бери по 10-15-20 метра и след това спускам я по 10-15-20-30 метра. Мен ми е чудно, това е общата денивелация тук. Това ми е най-интересно. Уоу. Кога ще цъкаш CS? Не знам, знаете, не съм голям CS плеер и като цяло, откакто станаха тези неща с скиновете, това доста ме отблъсна от играта. Добре, добре, добре. Така. А, имаме Caitlyn, GP, Odir, топ. Значи тази игра ще играем Maokai. С абсолютно същите руни и мастерите. Само, че тук ще взема това. Да, е така. Мале мила. В смисъл, тук наистина не знам какво се случва. И каква е тази абсурдна денивелация. Е, хело, да. Не, не, пресни. Аз не го познам. Имате грешка, да. А извинявайте, откъде намерихте този номер? Окей, добре. Не, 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 пресли. Чао. Е, бам се, бе, Калинка. Ха-ха, бърба. Не, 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 тях. Не бе, всичко е чил, всичко е чил. Да бе, разцъкваме легенди тук. И, да, и играем такова Hill Climb Racing. Правим някакъв от тези ръновете, дето изкарваме мултимилиони. Да ти дам пари. Естествено, да, ето ти бутилки. И ето ти пари. Тигре, тигре. Имах ли па? Оу, шит. Да. Гледай. Е, ще ми върнеш аресто много ясно. Мен това са ми парите до края на месеца. Крокотата. А, сигурен съм, че всички му се вързаха капа. Какво става, Water Malone? Радвам се да те видя. This is Ada Carry, Maokai. Не, не, не. Когато играя кастъри в джунглата, взимам Attack Speed и Physical Damage, за да мога на ранните левели да чистя джунглата по-бързо, разбирате ли? Това е причината да играя с тези руни и мастерите. Няма нищо друго. Даже мога да започна с все такова. Аутотемик малко, ай бях забрал колко е як. Ще ги бустим ли тази? Еми, те и без това са бустет енимус. Мисля, че няма да им навреди. Ще ги бустим някак. Ама с малко помощ. Ака, буст. А, бостет анималес. Пахам. На теб ли ти си паха?
На мен ми си па. Ооо. Get wrecked, скръб. Ти си мид тази игра, така ли? Да. То, ако дойде на левел 3, може ли да го убием? Или ще му обърнем и двата съмънърки и ще умре. Ми аз съм на вид да му взема съмънърите при положение, че той ще си пушва линията. Аз само ще пърна. Ще му иска. Това си ми ще го убим. Окей, линката няма да помогне. Аз трябва да почна с имбъв, това не е приятно. Вате, кейтлинката ни премина. Коци ме критикува, че максвам на джунгъл малка IW-то. И това е по-кул. Мен много ми харесва максвам W-то, в смисъл това да мога да дъбъл снейрна. О, той не е ворнал, нали? Не. Ама изпъди го от... Това беше много глупаво. Давай. Окей. Взехме му и двата съмънера, нали? Да. О, барда е тука. Трябва да си взема червения бъф, ако ще е там. Макар че, нямам. Джакса сигурно го е взел. Сега ще иска да вземе и мен. Не бе, още ми е там червения бъф, не мога повярвам. Те джунгъри на тоя рейтинг, защо не каунтер джунгълва? Те това не мога да разбера. Мога сега да дойде и да ми го вземе, нали, което няма да е по-малко гадно или нещо такова, даже напротив, но... Да, верно са бустите ни мост. Това е причината за всичко. Аз все още имам флаш. Идвам да убия Велкоза. Ама ако срещна Джакс, ще умра като миналата игра. А, та не е тук. Да. Ще пробвам да изфарма един камп. Джакс е този чунг. Джакса е в моите джунгли. Ето към мина. Верно ли? Значи идва към мида. Иде. Яче. Няма ли да го убием това? Само да не ми липне някакъв Джакс. Добре, той ще пушне. Имам много минини. Като дойдат нашите минини, скачаме. Давай. То не трябва да не умира. Не. Давай, да уби го. Бат, ти е баш ли ме? Дай, стрелни го. О, аз умирам обаче. Няма как да избягам от тук. Бат е... Заеби. Това беше толкова глупаво. Нямам за Синдър даже, фак. Джакс още беше с дъбъл бъв, нали? Стори ми се, че беше с дъбъл бъв. Та какво е правил, за да е с дъбъл бъв толкова късно? Да, тук вече имам sustain заради предмета. То ни разцепи, Велкоза. Идвам да го убием пак.
Давай. Барда, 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 барда! То бард, какво прави на мид, бе? Еба ти наркодилърчето. Да му изсъхнат топчиците, му изсъхнат. Мънинки да му изсъхнат. Трите ни линии пушват супер много, нямам къде е ганкна в момента. А те удира, удира, удира. Да го засърби крака, да го засърби. Току-що ме засърбя между другото, това казах ли го? Казах ли го, че да. Ме засър... А, добре, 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 чай. Мислех си, че само съм си го помислил. Сикам, а! Тук има, тук има някаква конспиративна мисъл. Опа, тя лорна. Видях и къде лорна от Трайбуша. Тук колко дълбоко ще трябва да мина през джунглата. Колко опасно това. За да заобиколя това. О. О. Давай, Одир, не и давай да скочи. Бате, то от... Абе, так, как ме уби така, бе? Ти е баш ли, ме? Май, то ако не я фане... Можеш ли да утнеш? Не, нямаш. Нямам. Оф. Нямам никаква представа так, как ме уби така. Та, буквално ме изтри. Днеска не мога пише въобще. Wow. А те тая калито буквално ме изтри. Сел от 100 до 0. На едно време знаех всеки герой какво прави, сега нямам идея какво правят магиите на половината герои. Всичко дето е ремекнато, нямам идея какво прави. То Дрейк никой ли не го иска, бе? Няма ли го взема да може да вземем следващия евентуално? То Велкос как те убива? Да бие само труда ми, че то. Пана ми ме със сепала съм мъртв. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Имаме субскрайбър! Наско 5-6 месеца и народ, братле, половин година! Много цувки за теб! Ще го утваш ли? Не чакай. Имам да. Утвай го, утвай го! Бати, Джак се, сега ще ме убие и няма какво направя. Дави, дай, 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 убиваме го, убиваме го. Нямах Twisted Advance. Браво бе, браво бе. Тук стана добра. Само кола мацка, да. И любов, кола и любов. Аре де! Аре де! Къв ти проблема, бе? Е, любовта не се купува, тя се дава. Да, любов! Муа! Глей, знаеш ли кой иска пари за любов, а? Да ти кажа ли на каква в момента се... олицетворяваш? Аз мисля, ти искам пари за любов!
Не, тук що каза, че с теб 5 лея, каква любов? Какви 5? 20 са? Е, какво като са 20? Дай за теб са като 5. Ла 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 ла. Искаш да ме пута? Тя ме заплашва с шише. О, не! Тя ме заплашва с шише. Ще се обадя. Ще обада. Ако би бегали да мрем по-добре, какво стана, а? Поляците са по-добри от българите. Абе, много мраза и така хора, които поставят просто неща под общ знаменател. Поляците са по-добри от българите. Бате, не знам, ама... Ай, стига, бе. Та игра не върви добре. Джакса, как е толкова нисък левел? Джакса прави Дрейк. Я отни Дрейка, от сега. Кейтлинката какво прави, бе, братле? Добре, избягаха, избягаха. Дай ми още малко демидж. Кейтлин, какво прави, бе? Да. Да, бе. Уоу! Това е много гадно. Бате, те една ще се бати ретардите. Заклем се. Заклем се. Boosted Animals. Boosted Animals. Тежко Boosted Animals. Бате, Кейтлинката седи и гледа. В смисъл, ние кантестваме Дрейка, взимаме Дрейка, убиваме Джакса, бате, Кейтлин седи и гледа! Бовия път. Хората седят и ме питат как пишеш без да гледаш. Аз седя и си говоря с Калинка и я гледам в очите и пиша. Това не е, според мен, някакво изкуство. Би трябвало всеки да може да го прави. В смисъл, по-скоро как пише на тази клавиатура? В смисъл, то е същата работа. Тая клавиатура така или иначе не пише кое копче каква буква е, така че... Просто мога да пише и това е. Мисля, че всеки от нас трябва да може да пише на клавиатура, нали? Сме геймери, нали? Прекарваме толкова време на компа. Това не е работата. Ще ги оттрепнем те първо. Boosted Animal, Кейтлин. Много искам да убия Акалито, ма Акалито е много неприятна. Батъл Дира седи и си бара топките и тази Саша ме убие. Boosted Animal. Boosted Animal. Мисля, те хора нямат map awareness. Идвам отзад на Велкоза. О, шит, камен, камен, насам. Ой, Акалито е тук, тук сме риб. Тук сме толкова риб, че не е честно. Бате, как мога Акалито да се бие така, бе? Бате, и това ме файл! Аааа, да ти умрат децата, да ти умрат всичките, да ти умрат до едно, да ги надживееш! И след това твоите родители тебе да надживеят! Бате, това Акали не е реално. Какво са му правили на този герой, бе? 670 Demi Shadow Dance. Добър кус. Бати га не. Аз по-добре да стахваме, Мар. Не, ти помогна. Той бие само труден. Ма не мога и хелт да стаквам само. Не, мога стакна хелт, мога стакна към 5000 хелт. То бият, който моя, съм влязан. Как мога да има герой, който е окта? Ако
хикне с първите му три магии от името му бие само три демичи. Тоест мога хитна на мастър първите три магии. Бата и треша ни е бавно развиващ. Ма не, тя дашва нон-стоп, ресетва си дашовете. И даша я на два пъти флаш рейндж, е така, два пъти флаш рейндж буквално. И тая Кейтлинка и нея се е шибали в лицето като малка бате. Сигурно някой от родителите и там, дето много приказва, би я пошибал стабилно в личицето на невръстни годинки. Те ни разцепват тая игра. Та игра мога да... Не са ни стопнали много. Аре бе, ретард, аре влез бе! Бате, то одира си и си скубе косъмчетата на ташаците. Май така ги скубе с пин... Не, с зъбки си ги скубе, навежда се тако. С зъби си отскубва косъмчетата на ташаците, самичък и това му достава удоволствие. Е, с такива изроди играм. От най-нереалните. Това е повече от бустите. Мисля, това е бате, next level boosted animal. Мисля, това е... Това е необяснимо, смисъл... Това Буратино не са го шибали като малък толкова, дето от дърво направен. Заеби, нереално. А не, тая игра откровено не знам как ще бием. Смисъл, имат мега гаден отбор. И освен, че имат мега гаден отбор, ние нямаме нищо. Ние имаме мега гаден отбор. Бустите ни бус. Трябва да почна да правя MR, ама... Трябва ми Локет, Вормок, някакви такива работи. Локет и Вормок ми трябват. Изизи нещо такова. Локет, Вормок е примерно... А, такова задължително. Бате, тази... Удира не може да ѝ направи нищо. Мисъл... Удира не може да ѝ направи нищо. Това е коза, бате. Мале, те са всичките тука. Но поне никой не мога там. Е, ама губим Симбъв, губим Дрейк. Саплинга, верно ли го догони да го убия? Да. Я да видим, Макалито, какво има Гъмблейд? Няма зони още. О, тук трябва да пробвам да скоча на Макалито. Искам чаша, да. Майко мила. Та игра, Дежък Мъза Лоч. Яко. Хайде да пробвам да си взема червения бъв. Уф. Леле. То е 7-3. Той е тежък. И Акалито е 5-0, Лушен е 4-1. Техните керита са много силни. Мисля, техните керита могат да му убият мен, което е... лошото. Уу! Аре да убием Акалито. Boosted animals. Boosted. Next level. Много. Heavily boosted animals. Аз няма да имам голям армор предмет. Мене това откровено ме притеснява. Твърде ли? Как беше навънка? Хачна ли някакви яйца? Що?
Как може да забравиш да си хачваш яйцата? Изтъркалява си 10 км. Поне се е разходила. А, така, кажи им. Ма какво да им кажа? Те си знаят, че са... Опа, виж нашата джунгла, виж нашата джунгла. Утвай, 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 барда! Бате, гледай, не мога да го доубием, бе. Олеле, олеле, олеле. Олеле. Те пичове ни разцепват. В EOS се пише ето така. Фащам Джакс. Дирани е много слаб. Дирани, какво прави, бе? Ара, бе! Е, те па всички дойдоха и сега ще умре. Не! Бием се, бием се! Оф, якалито ти дай, рипскин си. Дай ми лампа! Дай ми скъпана лампа, бе! Не мога да дашна, не мога да дашна. Ро, дойде за да умре. Бате, уше настана 8-1. Та игра ще е тежка. Та игра мога да се рендерваме между другото. Откровено мога да се рендерваме. Просто няма как да бием. Но по-силни са от нас. Ние нямаме отговор. Смисъл, аз не мога да си направя предметите изведнъж да стана неубиваем. А те са на малко предмети още, това е проблема. Акали е на един предмет. Лушан е на два. Големите им пауър спайковете първо идват. Освен ако някой от тях не дисконектне или нещо такова. Сталкваме мечата, да. Приемам въпроси, да. Винаги. От него. Да. А, те нямах Twisted Advance. Дави го, дави го, дави го. Отни го, отни си го, отни си го. Отни на себе си, отни на себе си. Мате. Ние нямаме map control. Не мога стигна до барда, бата. Няма cooldown. 9 секунди. Е за предава. Ама аз затова пуснах Surrender Vote. В смисъл, ние... Нашите не искат. Те просто сме толкова... Outpowerна. Бате, значи Кейтлинката вижда, че идват. Няма никакъв вижен. И си седи е така като... Все едно е бащино огнище тука. Все едно е бащино огнище тука. Boosted Animal. Boosted Animal, точно така. Boosted Metadon. Пожелаваме така да изсъхнат топките една по една в продължение на 10 години, всеки ден, само за това да мисли. Как топките ти изсъхват, малко по малко. О, на Крисмус се доигра лига GG. Заповядай следващата игра да разцъкваш топ. На кой? На... Един от модуите ми. Не знам дали го знаеш, I'm the lucky one. Оф! Нямам ут. Това просто не е честно. Това просто не е честно. Къде е ковата? Какво? Ууу. В смисъл, аз енгейджвам, те не фоловат. Да. Естествено, да. Сипвам ти.
Сипвам ти. Чакай бе! Не е готово! Леке, дай тук. Какво ми каза? Казах лайк, като Facebook лайк. Не, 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 това е моята бутилка. Не, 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 ти трябва бутилка. Не, ето ти бутилката. Не, това е нож, Калина, не! Калина, не, ето ти бутилка. Щупи ми я в главата. Можеш, можеш. Трябва просто много да се стараш. Ако да речем, сега ги ейснем. И ги пребием и вземем баран. Пак няма да се върна в играта. Дори няма сме близо до това да се върна в играта. Аз даже не виждам как ще бием тази игра. Добре, къде ми е? Къде ми е отбора? Нямам Twisted Advance, бе. Влизам на Акале. Бате, и Джакса е тук. О, вече съм танки, вече съм танки, вече съм много танки. Не успяха да ме убият. Като го няма Велкоза с True Damage, им е много трудно да ме убият. О, моля. То хош не си го видял. Не, не го видях наистина. И стрима не го видя, иначе. Разум. А Калито си слага Vision. И за цялото това нещо е нищо. Здравей, Страйкър, как е? Естествено, бустът е нимал Кейтлина, ни умря, бата. Кво се прави? Бустът е нимал, не се раждаш, нали, Калинки? Калинка каза, че бустът е нимал, умираш. Те не изнасят, май. Това да е хубаво. Аз тук не мога да им вляза. Аз просто умирам. Нашия Одир е туалетна хартия, той няма един танк айтъм. Одира не има. А той е АП Одир! А, той има наша Стуфи Лич Бейн! Ай, Tear of the fucking Goddess! Да ти еба майката, да ти еба нещастна, да ти еба Одир! Не бо, стига да ни изнесат. Та игра направо ни счупиха. Чай да ви е статс. Чай да видим тук. Статс. Виж много удир да ни. О! Тоя път поне вол по damage taken. О май fucking god, братле. Защо пич има 6k damage to champions, бе? Защото е boost да има. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Е, трябва да вземем някаква... Я вземи секондари ядеце. А, така. Само секунда да го добавя в това.
Те е умодна. Не знам защо има роля преслав Господът и Теотрит Иванов. В смисъл, това няма никаква логика. Сега. Аук. Не бе. Ало, Крис, чуваш ли ме? Аз чувам ли се? Да, чуваш се. А, екстра. А, така. А, играем, играем. Нямате ли дрейва на емотиконки, бе? Ало? Нямам, нямам. Имам на бонус, без сега. Без. Я да видя. Аз имам супа ход крил емотиконка, която е много редка. Много я обичам. Моите всички я имат. Бронската ли? Да. Всички бостете ни може да се имат, така. Ох, всички са бостете ни може в този сервер. Да, мене главата официално ми е деформирана вече. А между другото, отнеми 2 месеца и половина да ми се оправи главата. Но се оправи, в смисъл оправи аз се. Аз четох, че трябва се шапка се игра. Чакай, така ли? Шапка, да, направо припадам. А, да, Калинка, ти можеш да сложиш тиямата и ще чуваш, те работят. Да, значи с шапка. Ама никъде не пише на слушалките, че се играе с шапка. Ето, не пише, но в смисъл това е дефект на... В смисъл това е кофти на слушалките, имаше едно такова... Я четох коментари. Един беше написал, просто играйте с шапка. Да бе, бата, купувам си слушалки за 500 лева, за да играя с шапка, те моля се по шибата. Да. И то навънка е 40 градуса, брат, аз слушам. Да, играеш с шапка. Всеки не ден по цял ден. Че... Да, не стига, че хем са на их такива ми запотяват яко ушите. Е, не, че са много добри слушалки, ще се спор няма, но... Да, да. Явно шапка, това е. Моя да намеря от някъде така шапка на Razer, искаш ли? За. Аз се чувам да ги партеросам нещо. Ей, това сега как трябва да го взема? Шит! Те реално погледнат колко пара струват тук? 2 и 2. 2 и 2-то ли? Те са 200 и нещо. Ба, те прави ги партер за слушалки 170 ля. Те е LG-то май сток, стои нещо. Не знам. Те са LG-то. Те USB ли са? Кои? Те сега къде ги използваш? Не, с жакса. А, Logitech-а? Да, Logitech-а. Те са добри, макар че звука им... Значи, според мен микрофона има една идея по-добър от това на Тиамата, макар че... Това най-вече зависи от дъното, обаче звука е много далеч от тиямата, в смисъл. Остро е много далеч от тиямата. Е, да. Аз между другото, буквално преди няколко дена видях, че твоята мацка ми е била писала. Аз помня, че тя ме добави в приятели в някакъв момент във Facebook. И аз я добавих, защото... What the fuck? Защото нямаше причина да не я добавям. И видях, че тя ми е писала и ми е излязла като message request. Да ме пита за слушалки. Да. И това го виждам примерно преди 3 дена. Защото тя беше на някаква церемония тук в хотел Маринела. И ние с Калинка обикаляме за покемони и минаваме покрай това и виждаме тази церемония и виждаме... И нещо погледнахме през прозореца и се чудехме какво става, при което виждаме, че тя си е качила снимки точно от това нещо. И тръгнах да й пиша да я питам, нали, какво е станало и, нали, какво е било. И в крайна сметка видях, че ми е писала и така и не е писала. Не стара да... Беше сложна схема, но... Оле-ле. Абе, да ти ебам родителите! Смисъл... Това, какъв беше смисъл от това, а? Нещо смешно ли има жена? Вижте, каква е нагла, бе! Какво? Дяволско създание! Абе, я... Погледи колко нелепо умря! Смисъл, виж го! Какво? Абе, ти чуваш ли се през твоя микрофон? Я че малко, аз мисля, че се чуваш. Я кажи нещо. Не се чуваш, добре.
Това беше супер гейско, минахме 8000 метра. Може да си апгрейднем това до края. Макар че наистина исках да си купа нещо друго за каране. Има бъги, има полицейска кола. Има спортна кола, има училищен автобус, АТВ, трактор и сегвей. В смисъл, как да си избера някой от тях? Преси топ или мид предпочиташ? Е, аз топ ли съм? Аз и двете не мога да ги играя. Е, аз имам топ просто като секондари. Ще играя топ. Чай, Лео. Лео, I just saw I'm top. I can't top. Can you top? Tell me champ if you can top. О, сега ще стане грозно. 5, 4, 3, какво е нещо? По-хубаво и мид, да, знам. Е, тая Леона майка и дева. За какво не е за хората? Мит, аз ще игра АП, Еко, Топ и не трябва харта да кери. Добре, добре. Пробваме. Какъв билд на Еко си измислих? Оня да. Но, демидж танк. Сега ще го измислим. Аз нямам... Срещу какво трябва да игра? Ориана. Е, не, поне знам какво и правят магиите, бати яко. Така, сега ще... Галиото ще го играем с Bonus Ability Power, Expose Weakness. С вампири... Не, с такова. С Increase Damage to Target, да. Magic Penetration, Deadfire Touch. Тук ще вземем бонус мана регена. Надявам се. А, как намахна тези notification в Discord, че постоянно някакъв пише някакъв... А, трябва минеш в стрим мод. Ако минеш в... О, Мале, ей, за една игра, за една бройка пак да игра с Майт. А, и целият чат почна да пише с Майт. Ма късно пишете! Трябва от началото почнете с Майт, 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 Майт. Аз много се натоварих нещо от CS-а днеска и викам малко ли я разпусна. Е, стана ли глобал? Аз не играя матчмейкинг. Само фейсите? Да, да, да. Сега се боря, сега съм втори в Gold Лигата, ама се боря другия месец да се класира мастър. А, мастър лигата се класираш? Добре, добре. Не се е изкапала камерата този път и спрях за малко да се поцелуваме с Калинка. Ме давай, не е хубаво да даваме, така да показваме на малките деца разврат. Малките деца не знаят, че има разврат на този свят. И се чува запалка. Не знам за кого говориш. И на мен ми изкара какво да. Пали се чорап, те си ги мериш. Не бе, не, чай, не съм си сменил стейджа в това. Каква мацка? А, това на копче говоря, много шидва. Що говориш на копче? Той има някакъв бас, нали, отзад, ма не е толкова лошо. Копка ме, копка ме, копка. Дали ме волиш или е копка? О, Вената има повече вюри от Heaven в момента. Is this real life? Абе, хората, защо спряха да гледат стримове, бе? Защо? Защо хората, които гледат стримове, намаляха толкова много? Така, Галиото срещу Орианата го играем на мана реген. Мисля, че това е добър старт. Даб, добър старт е. Мисля, че това е най-добрият старт за Галио. Между другото, аз Галиото... Тая игра... Ще го играя доста танки. Premitigation damage to champion as both charges max healing or shielding another ally. Това проква ли го? Galio protects a friendly champion each time is healed. Full arc deals
Това не е шилд. Това не се брои защита. Нямам идея какво мога да му направя. Може би с Микаела. Ама май Микаела също не е хил. Е, мост така. And heals them. Не, хилва, значи. Би трябвало да го проква. Не обичам да играя мид. Ама поне вие ще сте доволни, вие и без това се дразните като игра само саппорт. Така че сега ще разцъкаме малко мидъл. Орианата иска да ме пушне, аз нямам нищо против тя да ме пушне. Мога да трейдна малко с нея. Ей, то не прави демидж на десно копче. Леле, изпуснахме фарма. Изпуснахме целия фарм. Тя не е изпуснала нито едно. И я пушвам. Леле, той герой не регенва мана. Той герой не регенва мана. Това не е хубаво. Но то не му трябва да регенва мана, то това е Галио. Мале... Колко са ми лоши механиките. Що цъкна грешния миниан? Рип. Орианата поне не трейдва супер много с мен, което е, нали, найс. Че не ме товари. Аз имам само 38 MR. За сега. Нямам нищо против да влезем под кулата. Ей... Изядете. Ориана вече ме води с 7 CS. Що трябва да играем мид. Мид ми е, може би, най-слабата позиция. Колкото, че има sustain. Това ще го изпусна. Аре, няма да го изпускам. Дайте се хилна. Ето, не стигна. Скоро ще мога да wave clear-вам. Поне задните, което е хубаво. Кой не е джунглата? Джунглата ни е рандом, нали? Е, сега ще изчисти тоя лайф, ще се бакне и ще се телепортна. Трябва да касна 3 магии, за да се изчисти тука. Лайва. Пау, Ориана с третата аутоатака ми направи 120 демидж. Плюс Thunderlord. Капа плюс капа равно на но капа. What? Incredibro. Така, тук ще си взема Magic Resista. Worthy Potion.
Оре, да мина без телепорта. Тя е вече левел 6. Ще изпусна един лейв, не ми пречи. Аз съм и без това толкова си ес назад. Въпросът е, че сега почвам да фармя. Един вид, чак сега почвам да мога да фармя. Не бе. Ох, почва да става тежко с това фармене. Все още не мога да ги чистя. Не! Ориана няма мана в момента. Колко много демидж правя. Аз мога да я убия, мисля, че. Ако имах игнайца, сигурно ще да мога да я убия. Трябва ми да я тропна. Съвсем леко с две магии. Ще мога да я убия. Сега ще се опитам да я убия. Шъвна ме, докато се мотка. Сега ще я шъвна. Защото съм Галио и мога да шъвам линии. Ако не е друго, мога да шъвам линии. О, да върна малко от CS-а, който изоставях. Хубаво е, че вече мога да лейв клирвам. Аз сега мога и да трейдвам с нея. Колко кръв е? Ще мога да я пребия. Има ли пълшани? Има 4 пълшана. What? Бустите няма. Пустът енимал, да. Грозна работа. Ей, удряме доста. Защо никой не иска да ми ганкне линията? Защо никой не иска да ми ганкне линията? Опа! Рамос иска? Да, да, Рамос иска да ми ганкне линията. Това го виждам, а чудесно го виждам. Мога ми да е някакъв сим в опа, хекър има идва. Не бе, не бе, кон! Защо влезе така бе? Що не еш чака да... Той дори няма ут! Той иска да я убиваме без ут. А мисля, че мога да я убия сега. Неп, не обих. Не имам много мана реген. Ма нямам ескейп вече. Бариерата се направили наистина добра, това е... Опа!
Оф. Забрал съм това малко сираче, колко е нагло. А Рамос тук дойде и ми уби пинка. Много се надявам хекарима да ми остави си няба. Факинг, видим бо. Ама ти си Ада Керри, ама ние всички ли играем на секондари роли в момента, е батите пута. Чувствам се измамен. Чувствам се измамен. Изоставам само 9 CS от Ориана. А е, найс. Положение, че не съм играл соло линия от години. Даже ще си убия пинка тука. Може това е, че Рамоса сега ще ме ганкне и ще ми вземат синия бъв. Имам 2300 в мен. Бре, не съм недоволен. Не съм недоволен. За такъв матчъп, дето не би трябвало да правя каквото и да е в него. Хекариман е много пасивен тази игра. Но добре, че и техния Рамос е ретард. Бустът анимус, да. Абсолютно бустът анимус. Но никога не съм виждал по-бустът по-животни. Не иска Гнар да ме взима. А, ей, ще повърнаш им. Еме. Сега то... Ей, тук изпуснах идвет. Ориана е със симбъв. Да, почна да трейдвам повече с нея. Ама ме е много страх от Рамос. Ууу, мисфорченката хапва. Изглежда и е вкусно. Имам 3000 пари. Аз ще... Тя Орианата много шъва в момента. Трябва да се шъвна вълната и да бакна. Тук ще се портна. Тя няма се усети, че искам да се портна. Ще ме остави да се портна. Нямам пари за това. Аре, я правим. Давай. Нямам рейндж да лутна. Ти си. О, тук е кут. Оооо! Тежко клъч шит беше тука. Имам лут, след 10 секунди имам флаш. Идват ми всички на мида. Па ти геро, ти нормален ли си бе? То какво има? Бате, с фейджа и с това, с две аутоатаки и едно бумеранг, че направим из 3. Да, бе, нещо много демидж прави. Леона такова направи обаче. Уф. Идвам.
Мене ме няма тука, да знаете. Оп, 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 оп. О! Аз бутам. Бра, тука направо ги... Уебали сме и матеро малко. Те, какво иска да им помагам за трека, реши вити се, бе. Я да видим аз колко демич успея да направя на кулата сега. Обичам момента, в който Галио почва да става силен. Това е много, много приятен момент. О, взимам мида, взимам мида! Дай да ходим да ги хванам. Е, те се дръпнаха. Е, тука няма деца за мен. Няма деца за ядене! Те умряха ли малките? Рип. Съжалявам, братле, убих ти децата. Калинки? Моя ли количка? Не, то това ще свърши. Не бе, Леона, няма мулт бе, мацка. Какво искаш да правим? Можеш ли да ми кажеш? Я сега да шъвнем тази вълна бързо. Добре, ще отворя някакво. Не, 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 не! Не! Уби, уби... Дай бе, дай, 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 дай! Е, ти бати бицарките извади, бе! Стън таун, тъгре, бе. Тай си почна зонята. Забравих как се прави зона. Благодаря, госпожица. Вие сте най-прекрасната госпожица на света. Наистина сте най-прекрасната госпожица на света. Да. Така че няма да има нужда. Ах, тука стана мазал. Е, тука как се случи това? Добре, братле, нали си в разговора? За какво не говориш? В смисъл, аз се тука и в някакъв момент се случва нещо и нямам никаква информация какво става. Семейна вечер. Всяка вечер е семейна. Ами та, че няма се обаждаш там от чата, защото и тебе виждам. Не стига тука, че им игра Галионата е бостед животни. Да, ще си се телепортна за 6CS. И ще изпусна поне едно от тези 6CS. Ото е, това е кармата. Това е кармата. Ето, изпуснах едното. Какво? Че се чупихме кулата ли? Ами да. Не бе, ние печелим тази игра. Ние няма как да паднем. Пресли 2K16. Затова казах пресли 2K16.
Някак имам повече фарм от Ада Керит в тази игра. Ние сме спечелили преди да почнем. Моргана, дебне отстрани. А Баран, не мога ли да форснем някакъв? Аз имам и двете, така че можем. Убийте го, то си е рагва. А, няма абилитите да го бия. О! Десно копче кил стил! Десно копче кил стил! Десно копче кил стил! Още ли се бием, бе? А, добре. А, ако коня ги събира, нямам против. Такова не мога. Аре, Барон! Не, топа някой да го бие, то Барон. Нъб! Get good! Е, не, еко. То е нещо солти ми се струва си рака. Кой от всички? Котето. Или лъвче ли, не знам какво е. Мишлето. Аз се прибера за малко вкъщи, че имам тежко пазар да напазарувам. Здрасти, Крипзър, какво става? И мишката е тука. Мишака, т.е. Е, сега ще прочета какво пише мишака. Кайде сега да видим, искам AP още. Или си взема някакъв хилт, мога си взема един релай. Ще им... Не, ще си взема Рабадон. Рабадон е по-силен. Рабадон е по-гриди. Не сме достатъчно назад. За да си взимам такива приятел. Аз мейнвам всичко, питайте. Прести, в новото DLC на The Binding of Isaac Afterbirth ще има нови босове, айтеми, тринките, още много изненади, казва Едмунд Макмилан. Какви според теб може да са? Изненадите, може би нови мазета. Не, знам, няма никакво значение. Калинка, между другото, при няколко дни за пръв път откри Black Market и много стресната ми изпрати скриншот. Да. А Dark Market lies beneath your feet. Да, да, Калинка почва с тази господ. Ако не се беше развалил джойстика, щяхме да покажем няколко... Ооо... What? Тук не ми харесва тоя файт. Ма въобще не ми харесва. Дайте да взема някакви асистенции. Да намажа каквото мога да се намажа. Мале, толкова колко е силен! То защо е толкова силен, бе? Можах да пусна лут! Бате, то защо е толкова силен, бе? Това е на фармен, това все пак му уби колко път. Ма пак, смисъл, това е прекалено малко. Кон е изпуснали? Кон! Поебали сме ти, матеро сме ти поебали! Хърватски сме ти поебали! Нема такова. Чай, че зоната ми е на грешното копче. Специално целият файт си напълних зоната ти е на две, зоната ти е на две, зоната ти е на две. Мога да направим едно баронче, навицам. А, what? Що се предадоха, бе? Що се предадоха? Да, да.
Но това ми е първата игра, Галя. Аз имам 3 кея и нито една кутия, бъд. Кажи ми това човешко. Правим още една и да ходи да. Играта. Поне не ми е слаб фарма, имам повече фарм от Ориана. Това е важното. То си имаме. Да, най-много фарм имах. Много стоп се биех. Асаде. А, ето какво му значи ника? Асаде. Аха. Асаде. Колко е жега? О, банана. Какво? Добре, да. Не си сме на стейджа. А, да. Да. Така, щяхме си купим ученически автобус. Да, и сега ще трябва да го... Какво? Защото сме си поеб цели матеро. Сега ще му апгрейднем всичко на 5. Добре. Това не са прекалено скъпи апгрейдите тука. Не е зле, в смисъл, почти доста добре го апгрейднахме, я да видим. Автобуса! Моля ли да го кантарим? Неп. Оооо, колко е нестабилен! Колко е нестабилен! Делинке, какво пише в чата? Абе, то автобус е най-тъпото нещо, дет съм карал някога. Искам да се избия 2 милиона веднага. Нямам никаква идея как автобуса ми се стори като добра идея. Мисля, че силната страна на автобуса е това, че е висок. И като е висок може да събира и двата реда парички. Но той се самоубива, смисъл. Той буквално като мина от някъде се самоубива. Е, това е ръпче хоп. Всеки път след моста този автобус се самоубива. Еми, за да мога да си счупи врата, ако е изцяло вътре според тебе, как ще счупи врата? Значи, колкото и грозно да звучи, това е единствената причина да кара отгоре. Ай, каквото е такова. На мен ми е неприятно, че е така, но... Но е така. Няу... Перфектни сме. Харесва ми звука на двигателя. Какво трябва да баннем зедовицата? Жив ли е зедовицата? Вече не е. Ай, тия как ще ми баннат гангпланка? Баннаха ти гангпланка? Аз каква позиция трябва? Какво? Да бе, знам спок. Аз какво съм? Аз съм юнгле. Добре. Банах джипи, не? По-друго можеш да играеш? Значи, ако искаш... Ориан... Ей, аре, ще играем Ориана Малфайт. Аре. Ще бъдем Engage да. Brothers. Аз се чува какво игра. Миналата игра много ми вдигна самочувствието на мидлейнер. Мисля, че съм топ 3 мидлейнер в България след миналата игра. Давно не съм виден това. What the fuck?! Твърде нисък таван, Адриано Челентано! Добре. Ооо, автобуса на магистралата, е това е. Автобуса ще се справи. О, шит, автобуса на Кантара! На Кантара! Ооо, как се кантари училище на автобус? Виж как умря! Виж, затиснат с прекършено гърло през седалката. Знаете ли какво искам да пробвам? Искам да пробвам сноумобила на магистралата.
Мисля, че ще бъде забавно. Защото мотора със сигурност се забавя. О, тук можем много да го кантарим. Можем много да го кантарим с нова мобила. Гледайте, гледайте. Опасни кантари, опасни кантари. Почти вертикални. О, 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 о. Калинка, гледаш ли? Гледаш ли какво става? Глей, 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 глей. Ти това виждава ли си го преди? Сноумобилна магистрала на кантара. А? А? Трябва да пиквам, дай ми само секунда. А, Малфайт или Уконг срещу... А, Малфайт, те има толкова физикал демидж. А така. Това искам. Strength of the Ages. Само ня... А, така. Уоу! За една бройка да го прекантаря. Не бе. Шит, имам двоен звук от мотора. Рипскинс, това се сгличи. Няма да може да го доиграем, ама сме само 700 метра. Е, би трябвало през PayPal да няма никакъв проблем. Просто цъкаш на subscribe бутона, въвеждаш си информацията за PayPal, нали? Която ти иска допълнително и си готов. Това е всичко, не би трябвало да има някакви други проблеми. Кажи на Калинка си свали слушалките, че ще се деформира главата. Тя знае, знае. Наясно е с рисковете. Да не се подлага на това изпитание. Наясно е с рисковете. Достатъчно вътрешно деформирана Калинка 2K16. Не, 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 без инвейд, без инвейд. Не сме добър инвейд. Дизи, какво става, Пресли? Какво според теб по-добре да си купа за дъно и рам с сокет? О, трябва да ги видя, в смисъл, не мога на момента да ти отговоря. Обаче, ако искаш да зададеш този въпрос по този начин на някой наистина компетентен, пиши на Facebook страницата на Desktop.bg. Те ще ти отговорят колкото се може по-скоро. И ще ти спестят много главоболие. Естествено, ти, за да можеш да правиш някакви неща с този PayPal акаунт, ти трябва да имаш карта вкарана към него. В смисъл, просто за да я имаш. Да си линкнеш картата към PayPal-а. За кого ти е PayPal тогава? В смисъл, ако имаш PayPal без карта, какво правиш само с PayPal-а? Да. О, това почнеш Симба в толкова яко на Малфайт. Така ще го направя. Ще изчистя колкото се може по-бързо вълците. Ще взема Громб с Катлър, ще мина през мида. Просто ще се разхода през мида. Мене Казикса, той също почна от ботсайд, защото седеше долу. Значи, я ще взема Громпа, за левела. След това ще взема топ с Катлър и ще се бакна. Така мога смайт на Громпата, ман. Се получава добра. Губа малко травел тайм, ама това е единственото, което губя реално.
защото съм вече левел 2 гром, па не ме удря толкова тежко. И за целия клиер имам симбъв. И така, да, така мога да не взимам Q до левел 4. Да, мисля, че това е по-яко. Да, хайп съм, аз следя там твитъра на Едмунд от много време за това DLC, естествено, че съм хайп. Аз харесвам Binding of Isaac, аз смятам, че и Калинка е хайп. Тя още не мога да убива The Hound, ама няма търпение да види новия чемпион вариант. Убиваш The Hound? Браво, дай пет. Не те подценявам. Заяждам се. Ха! Червеният ми бъв си е на място. Да бе! Колко Combat Power е Пикачуто? Strong Пикачу ли или е Weak Ass Пикачу? Той... Да! С него си писахме и аз му казах, че трябва да кръсти Пикачуто. Той ми се хваляше, че е хванал Пикачу и аз му казах, че трябва да го кръсти на мен. Иначе не важи. Доверно го е кръстил на мен, е това е. Що не виждам топ скатвара? Убит ли е? Мога да взема пак вълци и громб с оставащата мана. Вълци със сигурност, оп, топе. Този аутплей! Get fucked! Boosted animal. Я чай това го направим. А он е предобре. Сега ще станат супермени, гледай. Е, това се портна. Долно. Имам още малко червен бъв. Ще мога да убия скатвара, защото казах се е топ. Иначе ще пушват бота. Става сейф. Аз съм support Malphite тази игра. Така че ще си взема такова. Аз играя за Орианата. Написа Animal грешно. Съжалявам. Простете ми. Без да искам беше, честна дума. Няма да се повтори. Не! Не ми казвай, че всъщност аз съм boosted Animal. Не! Мамо, аз не искам да съм boosted Animal. Какво да правя сега? Тя ми каза да се самоубия. А на кого? Ти не говориш на... Не. Ти ли си това? Да. Абе! Се почваш да ми приличаш на Boosted Ape. It was at this moment, Преслини. Левел 6 на 6.54. Насамава. Оф. What the fuck? Това направи Дамасията. Дункс он дункс. Как беше? Жив съм, бе! Е, това е.
бате. Тук издревах на умрял. Twitch няма флаш. Зато Twitch нямам идея как го направи това, смисъл. Като флаш скрипт беше. Буквално ултнах от храста и той реагира и ми флаш на това. И ми флаш на ута. Ими, е така директно. Заеби, тежка работа. Оспа мене и от... Я един таймаут за 24 часа за митко 26-14. Капата не оправдава действията. Ела топ. 30 секунди отивам. Давай. Той не е тука. Той има от... Ама аз имам от... Ама аз нямам и не съм при теб, мисля, че ми прави червен ебъв. Не ми прави... Айде то, къде се ската, бе? Какво направиха тези деца, бе? 8 секунди. Идвам към топа. Той ще убие ли? Не. Давай. Да го утна ли? Давай. Really, nigga? Ти си ебати ламера. Ти си ебати ламера. Да, трябваше го. Ти си ебати ламера. В смисъл, гледай. Дори той ти вика бустът, анималът. О, Монерин, какво става? Не имам коментар. Yes. Нищо не кара моето сърце да боли така, както когато хубав ганг бъде похабен. Разбирате ли, хубавия ганг, той е страстен, той е комуникация между две души. И накрая какво дадете кортата баница? Боли моето сърце да го видя. Боли наистина. Но какво да се прави? Понякога в живота се случва така. Оу, шит, идва към мира. Десно копче, прибиеш. Бра. Пази се, отказих само. Аз ще го убия топинг, аз ще го убия. Оф. И слабата, все едно ти казах, наби се на Казикса. Ето е пуснал от там. Смисъл, ти какво правиш по средата на линията, честно? Където минияните те виждат и всичко. И ти казвам, даже не се тревожи за лорда, нали, че там аз ще го убия. Бустът Енимус. Как може съм 0-0-0 13 минути? Използвам едва ли не ута на CD.
Най-лошото е, че нямам мана. Какво правиш, бе? Нямам мана да я... Бате, та игра не мога да е толкова unlucky. Смисъл, просто не може да е толкова unlucky. Казик зад нас. Не над там, бе. Добре. Бати мъката. Да. Та игра вече не ми достава удоволствие. Официално та игра не ми достава удоволствие. Що? Флашвам, за да убия Лулото, и в момента, в който флашвам, тя си пуска movement speed и ми излиза от range. Казикса рандом ли минава такова, без да знае какво се случва, и ми смайтва скатуара. Ултвам, не мога да убия никого. Просто една от тези игри. А трябва да събера поне пари да си взема Синдърхълка най-накрая. Толкова го делейнах. Аз го смайтнах, за да може смайта ми да зареди за синия бъв, защото имам 15 секунди кулдаун между двата смайта. Затова го смайтнах рано, защото нямах мана да си убия синия бъв. А за да взема мана от синия бъв, трябва да го смайтна. Затова го смайтнах рано, защото логиката ми беше, че ако Казикса е минал и е избягал, той няма вижен. Тоест няма как да знае, че правя това. И то просто мина, бат, и го взе. Единственото хубаво на тази игра е, че не умирам. И танка като не умира рано, Стасия. Идвам към мида. Ей, тук няма да мога. Нямам демидж да я убия, тя е на 700 кръв. Бустете няма. Казикса и това идват към мен, супер. Казикс и Лулуса на мит, я им вижте не бев. Няма го. Дай да пробваме да ги фанам нещо в гората. Е, ма така те виждат. Няма. То не може да го убием. Колкото и да... Оп, гръмп. Ате, той гръмп е бати батката. Всъщност аз едва ли не събрах пари за... Ама той е много късно, 16-та минута си купа род вече. Или я си взема. Не, няма си взема. Това ще стане 18-та минута, докато го взема този род. Нямам мана, нямам никакви мана. Давайте, то го убиваме. Нямам хилт. Много дълбоко беше. Не, някак. Too deep. Абе, мога да си взема рот. Но по-скоро ще си взема Синдърхълк, ще ходя към Frozen Heart и ще си направя след това локет. Ще е много танки. Прати много поздрави на Крис, имаш много поздрави от 9 Белиеве. Кой? От някакъв пич, който се пише 9 Белиев. А, 9 Белиев, аха. Да. Мерси, 9. Так.
Така, тук си направим мърковете, тук си направим това. Това ще го направя директно в Frozen. Всъщност, не, няма да правя Frozen Heart. Ще си направя... Няма да правя CDR. Просто... Опа, казах, виждате ли го къде? Пак не си смених тринките, аз съм бати ретарда. Бустите ни му. Бустите ден има, да. Това взема ти. А, искам този син бъв. Синия бъв ми е любимото нещо с Малфайт. Има Дрейк, който да си заслужава. Пази смайта. Криси, ала към това? Към бота. Към Дрейка. Имам телепорт. Добре, уордвам ти. Да, защо почна да прави Дрейка? Пуста. Стига, Дрейка за мета, Дрейка за мета. Оф! Нищо, тоя Дрейк не беше важен. Хубав беше, ама... Патне Морганата, тоя Байнинг, ако беше цикъл копале, щеше да е толкова бавен, че да е бременно в 8-я месец, е така. Идвам към Мида. Я да видим. Имат майбол. Да, аз така си мисля. Я ала за симбъв, ала за симбъв. Оп, Казикс. Дърпай го. Ще тръгна на там тока. Да. Той няма на къде бяга, нали? Ще ти има. Аз го пресрещам. Дай го. Дай Громпи остана. Дай го то Громпи тука. Имам 5 секунди до ут. Моя баран да направим. Ей. Това файт колко е излишен. Дай я. Казикс на мен. Към мен. Ще се обърнам ли? Тут! А така. Не, дай. Много сме дип вече. Все още мога да направим баран по принцип. Аз имам достатъчно кръв да го танквам. Буст е тахри анимо. Вече е риски баран. Имам 3к. И аз имам 2-2. Но мога да направим баран, мисля. Ако не ни последват. Ако не последват, трябва просто обейонем. Можем. Те е Джина, бе. Ей, не. Не мога да го убием. Ебе му. Спря токът и го игра на практис после. Оф.
На Binding of Isaac Daily-то умря ли, защото няма в топ 300? Докато играхме, спря тока и го бори като рейдж, кой ти го пише на 0. Което е кофти, ама така стана. Искам. Тоест, това ще ми трябва ли? Да. Не знам. Ще видим. Един армор е cost efficient. Моя ли колечка? Благодаря. Клинк, интересно ли е да гледаш стримовете лайв? Неживо. Или е мега тъпо и скучно? Да, много интересно. Това значи, че е мега тъпо и скучно. Кое е интересното? Да седи да псувам някакви хора, докато играя лига ли? Да. Казах се тука. Рандуин. Рипскинс. Бате, колко съм танки! Колко съм дебел. Бустът енимал, след това е. Дамасия ще ме прави. Той може да ме убие. Не мога ли да убие ми хил? Ай, какви сме бустени животни. Умря, рип. Диди, хиляра съм. Еми, тот скил от Missing Health-а? Мисля, аз съм на 2000 кръв и се притеснявам, че ще умра, нали, от това ability. То това ability е срещу бустени животни, по принцип. Има дрейк след 10 секунди, хубав. Ще закъснея малко, ама ще дойда. Добре ли си, мацка? Защо не се портна на дрейк? Ух, то колко е пребан. Твича е на бот. Кой има, мацка? Отсмърчиш нещо? Оф, как ще се разболяваш през лятото? Тука ще бъде грехота да не приберем Твича. То пак, а не ги го взе. Де е Твича, бе? Тук, ако видим някой директно, слагаш топка на мен, да знаеш. Не. Ей! Идвай през гората. Още малко. Не, брат. Ей, тука се преебахме. Бягай, словам го. Ще ти кажа, ако се обръщаме. Топка на мен. Верно ли не умря, бе? Нията демидж. Пресли, утре ще ходиш ли за покемони? Ноп! Няма да хода за покемони, за съжаление. Колко е топ донейтът? 60? Стига, бе, човек. Какви покемони? Не ловиш ли покемони? Не. Защо? Защо да лова, бе? Как мога да не ловиш покемони, бе? Пак... Това е мейнстрим. Оооо... Мисъл, как така?
Против мейнстрима ли си нещо? Против покемони съм. Против покемони, бат. Какво искаш да ми кажеш, че си против Пикачу ли? Че си против Magikarp? Какво ти е направил Magikarp, а? Не, знам, нещо Magikarp, ти е направил? А Charizard не те кеф. И какво поставяш всички покемони по този знамената, бате? Това е като да кажеш, че... Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Second Rose, ти с... Лили! Лили, здравей, Лили! Добре дошла в Държавна сигурност! Знам, че не съм ти отговорил. Мисля схема. Мисля схема, Лили. Благодаря ти. Радвам се, че се включваш в нашия елитен отряд. Надявам се събът да си заслужава да го подновяваш. Всички живи, здрави, прави и... Какво друго да кажа? GG. Благодаря ти за съба, Лили. Това искам да кажа. Опа, бепчо. Ама трябва да дадеш на дебелия. Трябва да дадеш на дебелия. Какво говорех? А, да. Ама забравих нещо за покемоните беше, ама... А, да. Това, че бате някакви полицаи стрелят по негри, не означава, че всички полицаи са лоши, нали се сещаш? И не означава, че всички негри са невинни. Плета конспирации. Ти докато ми обясняваш някакви щуроти, аз се правих трипл кил. Ма боли ме фаро за твоя трипл кил, бе, бате? Ти играеш Дарио с твоя герой, създаден да прави не трипл, а квадра и пентаки, или ти какво, бате, тук с някакъв трипл кил? Лукът ми, бате, и в една. Деба нещастника. Бате. Събнала съм за 6 месеца, какво ще подновявам? Ехе! Значи всеки ме... Ехе, те една ще ги избиха, бе. Еми, като се бият без танка е така. 2-5 ги направих. Покемон! Да ги улови! А, иначе Лили, да. Пишем... Кириличка Power имаме. О! Какви покемони, бе, хора? Ей... Опа, аз се махам. Мър. Как съм мъртъв, аз съм малфайт. Аз не мога да се представя да ходя по улицата зомбиране и гона покемон. Зомбирам, бате, звучиш като баща ми. Ако си го инсталирам тук, бат, ако дори имахме... назвам им покемон. Не става, не мога. Ако имахме само малко повече демидж, направо тук толкова тежко ги ударихме, по принцип. Толкова тежко ги ударихме, нямахме демидж да довършим. Нямахме демидж да довършим комбото. Ей, тук ако имаше един Дариус, нямаше да мине само с трипл кила. Като гониш покемон, как стримваш Twitch? Еми точно това, аз днеска исках да стримам, взех таблет и пауърбанк и неща, ама не стана. Не станя. Моля да се групираме. Е, тук имам един покемон, гледаш ли го? Така като гледам, имаш няколко покемона и отборът ти умира заради теб. Ела насам. Върни се малко. Ма така ги пъдите! Така... Вместо да съкратите времето, което трябва за да дойдем и да... А такво се дънквате само. Е, фанах си покемони, аз видиш. Лоло, ако ми се доближи, утвам. Давай! Плашна. Малък фъкбой. Фъкбой ми е новата любима дума. Означава weak ass pussy. Дайте. Според Ричард Луис. Ма да убиете... Ей, тука... Тука ми развалихте перфектната игра. ЖИЖ СЪМ БЕ! Еона дънка. Шит. Twitch е стронг. Сега, ако имах вормога. Се бакна.
И да се групираме за Дрейк. Моргана Гана има локет. Не знам, на тея не им се вярва колко много демидж правя. Да, да, да. И колко демидж поемаш, освен това? Да, биш ми бил, добре. Да, това бил, дето правиш само демидж и хилт. И някак пак имаш 100 армор. Това само руни ли са? А, те имат вижен тука. Ама аз нямам смайт. Дай да ходим да ги изнасяме. Дънката е имал. Пресли, ще има ли Pixelmon? Аз не знам дали сервера работи още. Не, Pixelmon серверът съществува на този етап. О, тук търса ута, търса ута. Ей, как го флашна. Вие умряхте ли, бе? Мама му! Черна ли са? Бате, това е левел 7, Казикс. Най-големия палач, който съм виждал. Нуп. Не ми гадите да ми чу. Не, то... моите... аз съм бил в пром. О, честито. Бата, ти си поел два пъти повече демидж от мен тази игра. Ти съм направил почти два пъти. Аз... Аз имам 9000 демидж от чемпион за... Гледай, вие ще събери вашия демидж почти колко мога. Да, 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 буквално ти имаш половината от демиджа на отбора. Защото тук има общо 45... Да, някъде около 6000 демидж по-малко. Това е Дарио. Дарио, плиз. 19-5. Искаш ли капки за нос? И пак имам кей фрагмент, бе, брат. Той е хубаво това. Е, да, ама нямам кути. А, правим още една. Аре, последна. Аре. Три за щастие. Играем и с зет, не бамвай. Добре. Дали тук какво стана? Ей, какво ми стана с играта? Аха. Ще го игра дори и на топ, ако трябва. Сяхме да пробваме автобуса на магистралата. А. То не го ли апгрейднах до края? И това го апгрейднах до края. What? Нещо са ме ограбили тук, ми се струва. Я чай да пробвам с сноумобила на магистралата. Това ми е много интересно. Как ще се представи с сноумобила на магистралата? Ама... Нали ми крашна това и трябваше да рестартирам? То беше само 700 или 800 метра. Въпросът е, ще направим ли примерно 7000, 8000 метра, нещо такова, да подобрим 5000. Защото то проблема е, че има един баир, дет не мога да го кача. В смисъл, има един баир, дето мотора не може да го качи. А т.е. сноумобил е технически апгрейднат до края. Защото единственото, което не му е апгрейднато, е фюел танка. Ама то на някаква бърза писта, като тук, няма особено значение. Тук знам, че от 2700 метър трябва да карам внимателно просто за фил танковете и това е. Всичко станало изи пизи. Ма те оттам започват да идват големите мангизи, така че ще видим. Аз мисля, че тук може да се направят 2-3 милиона. И ако след тоня баир няма някакви огромни баири, би трябвало да можем да ги катерим. Аз не си пред сам. При положение, че двигателя, съспеншена и
гумите на последно, на сноумобила съм и до края. Би трябвало да мога да го кача бира, какъвто и да е. Мисля, не би трябвало да има бир в играта, който не мога да кача. Така. Играе ли се топ? На мен банани. Ли? Банани, банани. Добре. Само не ми бангите към фон. Аз ще го фърст пик назада. Ще взема okay. Някакъв ганкър тогава. И аз ще пикнеш и не сега. То трябва бан. Аз ще играя Зинзал, ама ще го играя Брузър. Няма да го играя на... на хит. В смисъл, правя му там Йомо и Warrior и след това всичко танк. Ако те я банат Z, да отивам топ, обаче. Ама не, всъщност вие, ако и двамата ще играете Physical Damage, такова ще взема Малкай, примерно. Нещо такова да ганквам. Може и Fiddlesticks, о! Ако играеш Z, мога да игра Fiddlesticks. Както искаш. Много давно не съм играл Fiddlesticks, бих подсъкал. На, Нидали не ми харесва. Не съм я играл достатъчно. Но с Нидали е много важно да си целиш копията. Ако си изпускаш копията... Не се така. Не се получава добре, ако си изпускаш копията. Не се пребих, нали? Не, не съм. Да, много ясно, че ще го взема. Ще игра Fiddlesticks та игра. Когато аз съм Fiddlesticks. Барам пам парам пам. Точно така. Айде, движи се, бе. Още сме на 2100-ния метър. Клад, това да подкараш много мобил на магистралата. Не? Трябва да е най-титаничното нещо, което мога да направиш в живота си. Калинка е съгласна, изглежда. Пак ли банаха GP? Не, просто GP срещу Синдик няма как да спечели. Ама... Не искаш ли да вземеш GP просто за да можеш да отваш ганковете ми? Еми, то може, ама срещу Синдик съм юзър. Е, какво ще го е бен? А с Ривена ще биеш ли Синджда? Ривен няма. О, шит, не взех горивото. Ще трябва да бягам до следващата поня. Казвате какво взема? Това може да играеш. Мога да игра почти. Смисли те, които ги имам, всички ги имам. За топ, брат. Не знам кой имаш. Чай се. Вземи нещо, с което ще си силен. Ти ще се чувстваш силен. Да, вземи нещо, което ти си играе. Вземи какво ти си играе, в смисъл, ако ти си играе Ривен, взима и Ривен. Ти фидъл ли последно? Фидъл, да. Те имат много добър отбор за фидъл, в смисъл имат Кейл, имат Казикс. Има много таргети, които мога да фирвам. Така че ще бъде хубаво. Уха. То не съм го играл още. Гифнаха ми го и не съм го разцъквал. Шит! What? Верно ли някой точно, бе? Ах, деба, вашите педераски майки, деба. Boosted animals. Boosted кънц.
А, и той с авиона не... Ей, той не е тука. Не, че. Да не пускам докато не дойде, че ще стане мазала. Какво случи? Еми, един от нашите не е... Някой дожна. В смисъл, видяха фидостикс и накаха гащичките. Това е моята теза. Иначе, Лили, знам, че съм с Майт. Пресли, моля те утре, свържи се с мен да те питам нещо. Пиши ми едно съобщение във Фейсбук направо. Директно ме питай, няма... Ако ти ще ме питаш, няма нужда аз... Уоу! Уоу, да фак! Как по дяволите се случи това? What the fuck? Откъде идват всички тези конски сили? Това как се катери? Как се катери? Четири... Уоу! 4600. Доближаваме малко по малко рекорда. А, не знам дали ще може да се качим. Моторът ги качваше едвам. И сноумобила също ги качва едвам. Може би няма да успеем да се качим. Може би няма да успеем да се качим. Буквално е следващото изкачване. Ей, спряхме на място. Не бе, не зацепвай. Държим скорост. New record! Оооо! Изкатерихме баира! О, имахме достатъчно конски сили, добре. Аз видим, ще има ли още страшни баири? Тя 100% бензина ще е на спускането тук. А, така... Лесно да го прескочим. Давате, то дожни, сега сме 10 минути в кю. Буст. Буст е ден има узбате. Ще ми доджа, бате, ще ми... О, то бъйр е още по-голям, what the fuck? Тука ми трябва големия фюл танк. Какви са тези баири, бе? Ай, в някакъв момент тази игра става ридикелъс. Баирите стават просто ридикелъс. Глей, глей. Имаш баир спускане. Това е... What the fuck? Кафенце ли направи, или? Чайче! Тука ще ми трябва да посъбера стабилно мангис, за да си апгрейдна фил танка на сноумобила. Защото очевидно... Тука с тези баири губим супер много време. И са толкова брутални просто обръщалките, ние не можем да си запазим инерцията. Гледайте, едвам нагоре. Мисля, тука само с сноумобиле може да се качи. О, взехме бензина, гледайте, смисъл, имаме апгрейднат фил танк и просто заради тези баири ние не можем да направим нищо. А то това е мъка да се кара. Каква е та магистрала? Това е по-зле от сръбските ма... Ай, Крис, карал си по сръбските магистрали, нали? Да. Забелязва ли си колко са тесни завоите на сръбските магистрали? То не че тесни, то по... Значи, аре, по Белград, там точно преди Белград някъде 30 км, не 30, 50 го служи. И след е окей, да разбираш. Да, но... Бате, сръбските... Ограничението е 120, ма ти не мога да караш със 120. А, от, на там, брат, е направо ужас. Това асфалт има някакъв странен след това. Много са гадни, Преди Белград такъв нов, окей, нали, и след хубав нов, после нещо тип нашата, брат. Абе, нашите са много по-хубави, смисъл магистрала Тракия направиха бомба. Тя ми е горилото. Поправа. Е, поправа е, ряла за чери, ала...
по-добра е настилката вече, дори при Пазарджик я оправиха. Трябваше да си купа някоя нова писта. Той сега само Alien Planet нямам. Само Alien Planet. Я да пробваме на кейва. Да минем някакви ачивменти. Мисля, че сноу мобилен... Абе, какво става с тези кюта, бе, днеска? Честна дума, бе. Това са бустед енималс, бата. Дето кюъпват. Вече ще почна да си кръщавам League of Legends стримовете бустед енималс, аризи. Значи, представете си, в момента се едно се движим по сръбска магистрала. Горе-долу е така се усеща. Майко мила. За ранг ли чака? Да, за ранг чакаме. О, това го взехме. Бомба сме, бомба сме. Щом това го взехме, играта сме попревъртали. Само трябва паза главата тук и ще сме добре. Защото е доста тясно. Доста тесничко е направено. Стигнахме до 1068 метър преди да си счупим главата, докато се возахме на училищния автобус. Който определено не си изби инвестицията от 2 милиона и нещо. Абе, един училищен автобус едва ли струва 2 милиона и нещо, нали? Съмнявам се. Е тука, гледай, видя ли? Шит. Тука не можем да минем, бе. Тука не можем да минем. Нереално. Това е игра. Hill Climb Racer. И по принцип е много яка игра. Имаш различни превозни средства, можеш да ги апгрейдваш, като късните левели на апгрейдите почват да стават много, много скъпи. Караш по различните трасета и събираш кинти. Колкото по-напред отиеш, толкова повече кинти събираш и толкова, нали, по-добри апгрейди можеш да си отключваш. Примерно сноумобила, това дето аз караме, най-доброто нещо за... Леле, това колко е тясно. Най-доброто нещо за каране. И моят почти изцяло апгрейднат вече. И... Ресни кют в лига. Що да го ресна? То си търси. Там може да им апгрейдваш примерно двигателя, сцеплението, центъра на маса, къде се пада. Може да им апгрейдваш резервуара, колко ти е голям. Колко бързо се въртят, като различните превозни средства имат различни апгрейди. Примерно има колело и колелото не ти харчи гориво. Обаче е супер бавно и не се справя добре на големи баири. Има някои баири, които въобще не мога да кача. Просто имаш рекорд на различните писти, колко най-далеко си стигна на всяка една от тях. Много е забавно. Така е Challenger кютата, така са Challenger кютата, няма как. Мисъл, нас може да ни пише, че сме голдове. Ама истината е, че играта знае, че сме чаленджери. И иска да ни награди за това, че се трудим в по-низките дивизии и ни намира само Boosted Animals. И затова са дълги кютата, защото от всички хора се е много трудно да намериш само Boosted Animals да сложиш в игра освен нас. И затова са по-дълги кютата. Защото се падаме само срещу Boosted Animals. Аз не съм пуст. Е, да, да е, ние сме чаленджери. О, пак ли ми се пъкна звука? О, това колко ме дразни. А, имаш ли зет да пикнеш? Да, имам го. Добре. Мога да правим трамп. Аз тогава ще банна... Порабана, бата. Владимир. Извежен. Добре. Владко Педарашко.
Мале, колко е тясна тази пещера, това е като дяволското гърло тук. Нищо, на 2900 метра има нов бонус. Цъкаш още суратен инфо. Какво? Цъкаш още суратен инфо. Да бе, цъкам, снимам клипчета. Сигурно, нали, като си завърша поредицата, както с Hill Climb Racer, мога и нея да я разцъкам на стрим някой път, ама предпочитам за сега да е само клипчета. Е, гледайте пак, отвратително тясно спускане. Оооо! Врата ми е жив. Колко тесни спускания са, колко тесни спускания са. Тука няма лесен начин да се качиш. Няма лесен начин да се качиш. Цели сме ти, матеро сме ти поеб цели. Как е възможно, бе, мате? Да ти кува мутрата с тежки мекерета да ти кува. О, fully upgraded, fully upgraded. Е, това е the dream. Я да видим велосипеда. Дали мога да апгрейднам. И той добре апгрейднам. Какво искаш? Това ще пиквам за себе си. Когато аз съм Фиростикс. Барампам, барампам. Това беше последния скин на Фиростикс, който исках. Това ще го разцъкам. Моля да правим стопита. О! Горкото колелце. Как самята, колко се раздава. Аз май съм гладен. Какво? Аз май съм гладен. Май си гладен. И аз съм гладен. Но ние ще си направим вечеря след около 40 минути. Добре, добре. Калинка, не годува и моля да спреш да я дразнеш, защото иначе ще ти реже гърлото. Какво? Нищо? Имам и чизкейк. Дайте на дъбеля! Спортъл! 8 месеца... Ле, Спортъл, тебе от кога не съм те виждал. Стрима ли си в момента, е Спортъл? Толкова се радвам да те видя, бро. Switch. Дори не знаех, че си събващ. Ей, Спортъл, направи ми вечерта. Благодаря ти, братле, че ресъбваш. Сменете си героите! Switch, моя! Рип. Добре ти, рип. Смени героя! Смени. Добре, добре. Дай, щехме да избесневаме. А и това да го спра, защото канцер. Елгран да канцер. Опа. Искате ли ви покажа фокус? Гледайте. Хоп. Видя ли го този фокус, Калинги? Вау! Много впечатлена ли си? Невероятно! Невероятно! Видя ли ще... О, пак ще се натискаме. Хуинк, хуинк. Когато аз съм Fiddlesticks. Барампам, барампам. О, те имат сона. Те имат сона. О, Галина, здрасти, Галина. Ей, Спортъл е тук в стрима, стига бе, братле. Я, искам да видя Лили и Спортъл да дадат на дебеля. Искам да видя как Лили и Спортъл дадат на дебеля. Това ще ми оправи седмицата. Калинка, ти даш ли на дебеля? Защо не можеш, а? Аха, признали си. Е, мъка, аз съм Калинка, му правя каквото си искам, аз съм господар на света. От обществата тайни, иллюминати тежки тук. Тихо е! Ти неща не се казват. А, ти си ми ги казала, значи аз мога правя с тях каквото искам. Е, това нещо. Ко? Ко? Не разбрах какво да даваме, щом си казал, дай на дебеля. Я покажете на Лили как се дава на дебеля. Я, покажете на Лили как се дава на дебеля. Да. В момента, докато играя
слушалките и съм с халат и има качулка. Така. Човек, главата ми се изправя, аз така ще се цяла вечер. Да, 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 да. Ако се изправя, давай. Някакви масажи неща. Ти лучи си, значи бях ужас. Може си слагаш един фес всеки път, като играеш. Така слушалките. Не, някаква кърпа на главата. Приема. Нещо такова, да, някаква бандана. Какво? И аз така... Ама трябва да е дебело, защото моята коса не ме предпази. Замисли се. Да, да, сметни. Хаштаг даваме на дебелия. Аре, покажете, нали ли, как се дава на дебелия, бе? Ох. Ти достиг се. Добър герой. За джунглата. Що никой не показва как се дава на дебелия? Нагрубявате ме. Не си си изключил камерата, сложил си ръката. Всъщност камерата ми има капаче. Сега ще ви покажа след малко. Трябва да почна от симбъв. По принцип с видео стикс, ако ми вземат синия бъв, става много лошо. Много лошо. Камерата съм е спрял, защото с калинка се натискаме. Ай, чат спам XD! Покажете как се спами XD чат. Чат спам XD. Преси ще ти пратя във Facebook каква камера поръчах на моя да кажеш дали е хубава. Ами, ако не е Logitech C920, це не е хубава. Дадох и 10/10 на ревюто. А така, XD. XD остави! Ама грешно го спамите, трябва да напишете XD. Първият път, който обясняваше как ще пише XD, че трябва да го пише ваше първият стрим. Така ли? Да. А. Моля! Мисля се къв ретард съм. Не ми харесва този дисреспект. А, вече ти бях прощава. О. Не го оценявам този дисреспект. Що прави толкова от демидж? Кой бе? Виктора ли? Е, добре дошъл във Викторландия. Да си знаеш. О, Fiddlesticks, бате. Fiddlesticks, докато Fiddlesticks изчисти тук първия джунгъл кам става... Да... 25 секунди не може изчистим джунглата. Защо не вдигнах левел? Абе, защо не дигнах левел от синия бъв? Защото не си с... Матик. Чакай, бе. Ма аз... Някой ми е взел XP? Не, нямаш Jungle Skeleton. Ма това е половин левел, бе, бро? Ама да, нямаш Jungle Skeleton. What? Аз мислех, че смайта ти дава повече XP в джунглата. Не. А, няма проблем, аз съм Fiddlesticks. Бях буквално убеден, че смайта дава повечето XP. То бил Jungle Skeleton, аха. Нищо, няма значение. Ще го взема. Като си изчисти джунглата. О, Калинки, как се разболяваш? Ама, средата на лятото е. Най-хубавото време от годината. Ами, добре ще? Колко по-малко XP ще взема. Уу! Мога го баннеш. Така ли? Ай, оставам от 7 кръв. 7 кръв. Да, естествено. C920 Logitech камера. Ако идвате към Слънчев бряг, какво ще правя аз на Слънчака, бе? Да ме застрелят ли? Не, мерси. Нашите ги пушват на бота.
Тоа матчъп Сона срещу Джана е толкова в полза на Сона, че... Ей, пак е на топа тоа. Boosted Animal. Тежко Boosted, тежко Animal. Е така, носорог, Boosted носорог. Е, това е. Boosted носорог. Фидъл без Симбъв вече не клиерва толкова добре, колкото Фидъл с Симбъв. Само искам да отбележите това. Ще остава Калинка да коментира въпроса. Кое? Калинка му прави свирки. Разкриха ни. Пак! Сега какво правим? Правим се, че не е така. Правим се, че не е така. Не знаем за какво говорите. Правим. Точно така, да. Калинка не говори с пълността. Юбич. Калинка намери тайм-аут бутона. Save yourself! А, добре. Добре, добре. Минали метър. Уха, жив си, жив си. Важното е да си жив, не как си жив. Да, можете да спекулирате колкото искате. Помислиш за клавиатурите Logitech? Този, който е големия, 502-то е як. Мисля, мен не много ми хареса. Orion Spark. Е легит клавиатура. Corsair ли как се водят клавиатурите? Веднага, не ни искам. Corsair? Нямам идея. RG70. Нямам никаква идея какво е това нещо. Ер нещо 70 беше. Това не са ли бладитата или нещо такова? Не, брат, тя е 400 лева почти. В смисъл 370 лева, много яко. Не знам, нещо, аутофокуса му отне време. Отне време на аутофокуса да се събуди. О, като стана левел 6. Като стана левел 6. Естествено, че има резон да ти прави дупки на главата. Какво мислиш, че си измисляме ли? Би било изключително безвкусна шега да си измисляме, че това ни деформира главата. Не можеш да почваш джунглата без джунглърски айтъм. G103-то е хубава клавиатура и е за малко пари, което е, нали, винаги плюс. Левел 6 съм. Идвам нагоре. Не съм скелет. Аз съм плашило. Ако трябва сме политици. Да, плашило съм наистина. Бате, защо ми бягаш пак, бе? Да, Ивай е тук. Е, бате, да ти еба майката, бе, бате, та откъде дойде, бе, да ти еба пичко материна, да ти наврал, подходи. Get out plate, нига! Ай, тая много бързо дойде, бе! Да, Вито спи на топа, бе. Не знам, но нека да това спи при мене. Тая железна ръка, какви магии ще прави.
Имам 50 секунди до лута. Виктор идва надолу. Добре. Не бе, не е долу. Сигурно правят дрейк. Тото дрейк е сета. Хареса ми като играят джунгла да си чери пиквам червените дрейка. Общо взето другите са сета. И за това запушването на кулите е найс. Абе, вие... Ми аз ще ви взема... Ще ви взема тогава експириенса. Нямам нищо против да ви взема експириенса. Щом сте бани в главата деца, няма взимат експи. Ей, те ни ганкват. Воу. Еее, тая пък как мутна. Тя много демич има. Много, тя е 6-0. Сто репорт, Джана, и това е. Ако бях и пуснал Игнат, умираше. Я напишете в чата 9 хикс джана, Флейм. Напишете и двамата просто 9 хикс джана. Това е най-великото съобщение, което съм писал. Oh, they pre-made and now they propaganda. Тая игра тръгва зле. They pre-made and now they propaganda. Insane propaganda campaign. You are German, right? Идва му гора го обним. Мяра да... О, Виктор. Той има бутуште. Тук мога да е Ви. Тук има Word. Да, Вито мога да ме убие тука. Скачам на Ирале. О, Виктор! Та някак трябва да я убием. Бате, няма да мога да я фирна. Ти е баш ли ме, бе? Леле. Имах една секунда до фира. Знаеш ли, на трябваше играе Риван просто. Това той герой не се играе вече. Знам, при положение, че нямаха синчета тая игра. На мен не ми се касна кито. Знаете, 8-0, вая, леле. Нямаме и танк, тя са машинка. Осем нула заеби, това е ужасно. Да, това е как грешките сноубоват в игра.
затвор. Рад ми стакове. Виктор, виж Виктора, виж Виктора. Бягай към нас. А така. О, как му уби... Много, много демидж. Бате, 10-0 вай, тука почва става много сериозно. Да древа на шелив на играта. Десет-нула джунглер, това от кога не съм го виждал. Бустът енимус, бате. Съм за бустът. Следващия дрейк е за кули. Много-много бустът, много енимус. Те са някакви пичове, смисъл боли ги фара, че ги храда. Опиша в чата пак, бе. Идвам нагоре. Ама няма мул. А? 20 секунди. Достеги смисъл след тая. Нека пиша. Давай, давай, бе, битни ли? А такъв е шанса, бе! За... А, не, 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 заеби. Би се, би се, би се, би се. Бате, Ривен е бати безполезния герой. Кълна се. Ривен е бати безполезния герой. И винаги е бил. И винаги съм казвал, че... Дванайсе нула, леле, да, където, където отиде, взима, взима е така по 2 кила, без изключение. Ма тя, ако играе фул демидж, тя ще е слаба. В смисъл, това е... След това, ако играе фул демидж. Това не е реално, заклевам се, брат. Глей, древа, древа не, не мога да доубие то. Не, аре, та да приключвам. Не бе, ще бием. Смисъл, те нямат танк, те нямат танк. Да, да. Кое не е танк? Билдни риве на фул танк, билдни риве на фул танк. От тук нататък. Давай, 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 давай. Давай, давай, имам фиер, имам флаш фиер. Ние нямаме кулите, бутат втора на кикс. То древо много ме дразни. Нека в такъв твърде много падки е лапа. Много искам да убием вай.
Е, не. Не дайте да ме чарджна. Бада. Та Джана кога, кога отна бе, бате? Та Джана, бате, се е шибали малки циганчета, като е било дете. Бате, бате, та е реална ли, бе? Колко демидж, па? Е, така, само на десно копче, без нищо, само десно копче. Някак. Да, се рендваме. Няма се рендърваме. Бием, бием, бием. Не. Спряхме, си... спряхме вая, спряхме вая. Какво биеш с древа на ракери 0-3, брат? Не бе, не бе, бием, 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 бием. Само без тилт. Но тилтерино, уинерино. Е, сега ще му дадем килове. Виж, че си е купувал скинове, детето. Кой танк? А, не мога да стигна. Нека ще го смайтна. О, изрева ме чукна за 400 демидж с утис. Прибирам база. Имам 10 секунди от мазоната ми е на 20. Те ще вземат топа. Ще ги спрете ли на бота? Мене ще ме дайвнат. В джунглата са, в джунглата са. Оп, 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 Пирелия ме чейсва. Бате! Смисъл, това е след зонята, докато едната е фиерната. Виж, демидж. Дрейвана, е дрейвана, да. А то не е като да няма демидж. Да. Аз умрях за 2.09. Нека да няма мармор, нали? Ирелия е достатъчно танки. Ей, да, да. Ей, вай почва да билдва там. То е много оферта, като си напред да билдваш дефенсив айтеми като цяло. Давай, бием се. О, стига да е, веш, а не му скочи. С какво да му скоча? Ти си зет, имаш даш. Добре, дай, дай да се рендерам на света. Даша ми беше на кулдаун, като се бие. Окей, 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 няма проблем. Чакай, като си напред оферта да билдваш демидж, не точно обратното, като си назад трябва да билдваш демидж, като си напред билдваш дефенсив предмети. Ако докато си напред билдваш такива офенсив предмети, ти пак можеш да бъдеш ваншотнат, нали? Въпросът е да не, да, да не бъдеш ваншотнат, като си напред. Бат, тая игра. Дрейва на 7000 демидж to Champions. Абсолютно да ям. Да, да, аз спирам стрима, пичуй, оставам ви в приятната компания на, на Готика 47. Аз бях Преслав Тутрит Иванов и до скоро. Благодаря ви, че дойдохте на стрима, ще се видим утре. До скоро, пичуй, чао-чао.